Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя канал в YouTube. Абонирайте се, Саша, защото ви го кажа да го направите така иначе, ама сигурно ще е след доста време, така че направете го от сега, не губете време, просто се отпуснете, безплатно, нищо не сте. Но при мен е човека, който убива вашите и неговите скрупули. Кое ще направи днес? Константин Трендафилов, Папи Хас! Братле, радвам се. Аре. Благодаря ти, братле, че дойде. Между много ми е драго, брато. Наистина много. Радвам се, че дойде. Това ни е втори опит. Да кажем на хората. Един път се разбрахме с теб. Точно така. И аз изпунтих като мега големия педерас. Не, бях... то не беше това. Той ще по-смешно. Ние се разбираме с Папи да правим предаване. Събираме се тук, организираме студиото, събираме хора, осветление, редиме такова и сядаме. Аз сипвам уиски, почвам пия си, музика върви, Папи го няма. Минава половин час доле, вика, аре му се обаме на това, какво направи? Викам, Папи, дай, викам, дай половин час на Папи, викам, той ще дойде. Пе, половин час мина, няма го. Мина един час, доле, вика, обаче, ай си ходим вече. Ай, събрахме тук гимите, тръгнахме си и викам, Папи ще се обади утре, кае, братле, забрих, такова, ей, какво направихме по едно време? Времето си минава, два месеца и Папи ми звъни. Ние сме с него в една друга кампания. Папи ми звъни, аз викам, копале това по кампанията, аз съм забрил. И Папи само ми звъни след два месеца и вика, брате, кога беше предаването? И аз съм такъв, викам, преди два месеца. И той, копале, много извиняй, обещавам ще дойда. Ле, бате, как се издъних? Какво направи, бе? Два месеца по-късно се сети, че имаме среща. Брат, хората, които ме познават, ще ти кажа, че това въобще не е странно. Разбира се. Това е, ако не влезе в календара, по някаква причина не съм си го записал в календара, да. Изчезнал е. Разбираш ли? Смисъл не съществува там на сетни. Аз с най-добри намерения ти казвам, брат, там съм и го правя. И в момента, в който ти го казвам, брат, аз го мисля, брат, аз го чувствам, копале, излъчвам го от теб. Съм такъв, брат, заради теб съм там. Точно така. Край. Забравя се, брат. Та умирам в същия момент. Намерението са там, братле. Разбираш, добро чувство там. Обаче, копале, ако не го запиша в този момент, ако нещо ме разсея, брат, край. Да. И да, супер неудобно беше. Аз бях на лостовете, копале, набирах се и бях така, чай са. Той не звъни. Не знам що не звъни. Обаче, аз трябва да го проверя, за да той види, че аз съм сериозен най-малко, защото аз знам, че това нещо идва, обаче съм забравял, явно съм го сложил в календара. Да. Искам явно видя, да, той ще ми каже, примерно друга седмица или утре или нещо такова, щом си мисля за това. Не, брат. Няма. Между другото, сакато каза... Извинявам се много за което. Каза... На всички, просто... Сакато каза, бях на лостовете и се набирах и реших да ти звънна, за да той се сети. Защо обръщаш така? Брат! Чувал съм те и ще кажа нещо много интересно, да. Ще му оставиш да си изкажи, тогава ще отговориш. Чувал съм те всяко едно интервю. Нямаш интервю, в което не си казал за да той и си викам, сега ще мине доста време в интервюто при нас в разговор, докато кажа за да той и ще му го кажа. Сигурно сме в първата минута същинското интервю. Нищо, аз правя 10 минути интродукция. Да. Така че първата минута сме и според мен ти кажа за да той веднага. Да. Ето какво е интересно, което на мен прави впечатление. Казваш за да той. Да. Жена ми казва по същия начин. Ама, сериозно ли? Да, брат. Да. И това много ми харесва на мен. Затова ми направи впечатление в теб. Жена ми казва, за да той, еди, какво си? Аз викам, жена ми не е така. Тя ми казва, го чувам правилно. После, всъщност, жена ми знаеш кога родена? На 14 декември. Стига, бе. Да, брат. Копа. И знаеш как се казва? Кристина. Кристин. Копеле. Ти имаш някои деца, казва Кристин при тебе? Майка ми, да. Е, баси майка. Ски, братле. Какъв е шанс? И да, и нека си... ти си ми много на душа, братле. Сега няма какво ще ти разказвам, по-натам ще ти разкажа, това си ми много ша. Първо ми кажи преди тия неща. Много ми стана интересно за жълтия вестник. Да. Как така си решил да направиш... Чакай, бе, ти не искаш да ти кажа за да той. Не, за да той, това беше. Аз исках да си кажа. Кажи ми. Това си за теб. Не, верно, да, кажи ми за да той. Истината е, не трябваше да те питам, брато, защото истината е, че нямам отговор. Нали? Нямам шибан отговор. Приятелката ми я пита абсолютно същото нещо постоянно. Ето. Така, добре бе, за какво го правиш това? Осъзнаеш ли, че правиш грешка? Искам, това не е грешка. Тя каза, не грешка. Я искам, не, то може и така и така. И тя каза, не може. Граматически може само така. Абсолютно, да, не може. Аз такъв. Викаш, един роман по-късно, я да го проверя. Да, майка му, да. За човек, да не той... знам, наистина не знам. Братенце, не така не пием, обаче пием от това. Да. Е, малко е гадно. Абе, дай го махнем. Да, пробвай нещо друго. Така. Ах, тази водица. Така, не сме Кристиано Роналдо, но... Ама, така го чувстваме най-добре, така го чувствам най-правилно.
Понеже да, ние се бутуваме по срещу Роналдо, айде да видим, бачи. Ей, сега остана като ледени, да се ударим и тук аз да намажем на всека. Искаш ли? Може да се нацапаш. Искам, мисля, че ти не искаш, бе, Лене. Ти не знаеш къде си дошъл. Дай му, бе! За да той! Братле, така трябва продължи. Силен старт да има, майко му. Не знам си са, бе. Кобене, ако в трети акт не си погъс и аз не съм се закачил за стените, брат, и си въртя хуя, не знам какво ще дадем на хората. Кобене, има вода! Това е проблема. Кобене, капе пепси от тавана! Ей, това не е ли мечта? Капе пепси от таваня. За да тя капе. За да тя капе. Знаеш какво? Да, това ще оправи, това ще оправи положението. И папи, заповядай! Много ти бъде мен, да. Супер, готови сме. Виж какво, аз съм окей, защото това е мега изживяване. И съм съгласен с теб и да нацвакаме и да направим паздер тук. Все пак ти си откачен копале, аз значи, знам, брат. Ами, братле, борите, че го оценяваш това в мене. Мене винаги ми е много трудно да се отпусна копале, когато съм в сред много хора. И сред тия хора няма много хора от моята компания. Верно. И така съм от малък. Не знам какво е това. Това е някакво стадно нещо. Ти искаш да се чувстваш местен, брат. Да, точно така. А никога не се чувствам местен. И ще ми трябват примерно 5 минути, за да наистина... За да наистина... За да наистина... За да той се отпусне. Той да разбере, да. Аз като някакъв... Ей, папи, аз имам друг метод за отпускане, брат. Имам още един метод за отпускане. Ето тук. Ние като ефтините реклами такова. Так. Ей, знаеш ли какво? Да. Вадиме постоянно. Вадиш прах за пране от чантата. Ей, копале, капе пепси по-голата мила. Какво стана, бе? Найс. Ти, брат, превъртай интернет. Искам да го знаеш и искам да знаеш, че аз го адмирирам много, защото... Теб да дойде, брат. Защото за мен е важен интернет. Но ти го превъртя, бе, брат. Бъде, аз въобще не съм... Въобще не се чувствам по този начин, но ти ще разбереш нашия разговор. Както им казах и на останалите от екипа, че моята философия за живота е, че аз се набати нищожеството и че нищо не съм направил. И от време на време някой човек ми каза, че не е така и аз влизам в спор и му обяснявам. Не, братле, ти не разбираш. Да. Ти не разбираш аз всъщност колко съм зле. Така че, но те слушам. Мен ми е много приятно, пък от друга страна да говориш за мен сякаш съм мъртъв, защото все си мисля за това, че... Ами да, защото все си мисля за това, че в един момент ще бъда мъртъв, брат, и няма да мога ги чуя тия неща. Ясно, така че ето една страхотна интродукция даде копале. Аз си дадох една перспектива и си казах, копале, сигурно пък съм готин, бе, баси майката. Папи, днес ще си, го повярвам, брат. И наистина, даже аз ще ти подскажа. Ти си от ония хора, за които когато бяхме с тебе тинейджери, понеже разликата ни с теб една година, ти си 90, аз съм 9. Да. Спомниш си, примерно като бехме на по 15, как то се говореше, че има някакъв нов вид деца, нов вид хибриди, бате, които сме малко по-различни. Да. И това е част от това да се чувстваш, че трябва да има някой в компанията, да се чувстваш малко по-сейфти, да се отпуснеш, да, брат. Да. Ти си не само олицетворението на тия деца, за които се говореше тогава, ами някакси си добри им вариант. И ще ти дам пример. Първо само за да кажа на хората, които не са до толкова запознати, както аз с тебе. Баща ти е литературен критик. Да. А майка ти... Професор по британска литература беше специалност. Майка ми е поетеса и преподавател също така по английски и е най-превежената българска поетеса всъщност. И ти... А това е Кристин Димитрова, между другото, защото дай да ги попъргам от време на вършите неща. И Влада Трендафилов. Точно така, Влада Трендафилов, нали, за него няма смисъл да правим толкова... Не, т.е. защо да няма смисъл? Трябва да има смисъл, брат. Трябва да се носи човек, когато си отиде, трябва да го споменават и да живее името. Но да, така е. Влада Трендафилов, Кристин Димитрова. Свързани силно с английски език. No. Ти в Софийския университет, ако не бъркам, си с английска филология и журналистика. Де, брат, не си. Не си, брат, от два ни. Ти в момента си много повече журналист, братле. И другото, което е, всички тук сте много повече журналисти, отколкото 99,9% от журналистите по телевизията, във вестниците и където и да е.
И това ти го казвам, защото и имам инсайт към тая индустрия по една или друга причина. Но аз не завърших нито едно от двете, брат. Да, бе! Нито едно от двете, наистина. Стигнах до трета година и на двете. Що не завърши? Защото, братле, за мен нищо, наистина нищо не е на всяка цена и защото, за жалост, а сега да кажа истински отговор, защото съм много зле с ученето. Смисъл, брат, наистина, някакво да те лъжа, аз съм много слаб ученик, винаги съм бил много слаб ученик. Верно, опитвам се, много зле, брат. Братле, защо не даваш вид на такъв човек? Брат, трагедия съм. Аз не, наистина не мога да науча нищо, копале. Спомням си как баща ми такъв ме е питал един въпрос, приемал. Един факт, исторически факт. Да. И го четем, брат. Разбираш, четем го. Аз го чета, да. Той го чете. Аз го чета, той го чете. Той ме пита и аз такъв... Букаш. И той беше такъв, бате, хвърлят. И вика, копале, аз не знам наистина. Ти хвана мекото на сирането. Хората не знаят. Тая песен влезна в световното издание на английското списание The Economist, брат. Yeah. Не знам изобщо дали имал българин някога в това списание влизал по такъв повод. Май само Азис. Само Азис. Да. И после папи Азис, както е, това е друго. Да. Но, вие сте били фьючеринг економист. Да. Но да влезнеш с дебютната ти песен там, това е... Това никой не му мечтае за такъв дебют. И за да сложиме капак на това нещо, как мога да те оцени света, световно списание, братле, и накрая да не влезнеш в номинациите за дебют? Не бе. Е, какво не? Не бе, аз спечелих дебют тогава. Ти къде спечели? В БГ Радио. Не, аз ти говоря за другите. А-а-а. Защото те са преди БГ Радио. Те са фактически 359 са преди. Те са февруари. Да, и аз отивам февруари, копали, няма... А това гърми навсякъде. Да, да. И аз съм такъв, нещо става. Да, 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 да. Защо парчето не е в дебют? Но ти спечели на БГ Радио. Окей, там е поп, да кажем всекак. Не, ми, аз... Ще си спестя мнението за 359 наградите като цяло, но... Е, интересно ми да ми кажеш, как се почувства като за една седмица, копане, това нещо обърна България, един месец по-късно Европа? Ами, братле, то да, виж, много ласкателно се изказваш с това, че обърна Европа, но, но поразчу се в някакви други държави, обаче със сигурност не е станал хит в някоя друга държава. Иначе нямаше, вероятно, съм тука. Всички го знаем това, нали? Смисъл, как ти кажа? Тогава всичко това беше супер сюрреалистично, брат, защото това, което хората не знаят, е, че докато правих кекса, да, докато правих самото парче, докато всъщност бяха финалните неща, което беше репетиции, подготовка за заснемане и така нататък, от... Моята фирма, в която бачках тогава, рекламната агенция, аз тогава работих, бях креатив директор на една рекламна агенция, се срещнаха с мен моите партньори тогава всъщност. Аз бях креатив директор и се срещнах с менеджинг партньорите ми, които ми казаха, че според тях аз не трябва да продължа да бачкам в тая фирма. Което аз, само да дам ретроспекция, аз съм работил там до този момент 9 години. Е, да, щом си станал директор, купа. Не, просто. Тая агенция, която отидох, беше буквално визитка джиница, както се казва. Когато аз станах креатив директор, започна печели награди. Този момент, в който аз пуснах кекса, агенцията беше номер едно агенция по креативност и по ефективност в България. И имахме редица международни награди. И те дойдоха и ме изненадаха с тая новина, като аргументацията им беше, че аз съм твърде въвлечен в странични проекти и не ми пука толкова много за рекламната агенция, което по някакъв начин, между другото, ако трябва да съм честен, е така. Как се крива душата, Матеса? Като е така, така. Братле, да, тук сме да си говорим истината, да, вас и майката. Да. И това е така, но моят основен аргумент срещу това беше, пич, рекламата за мене никога не е била страст. Мисля, била е някога, наистина. Много в началото. Но в един момент аз съм стигнал до етапа, в който това мога да го правя и без да ми пука за него и ще го правя много добре. Да. Остави ме да си правя шибаните песни, брат. Да. Остави ме, направи ме щастлив. Те не ме направиха щастлив, брато. Заядоха ми се, година по-късно бих шут. И си направих собствена агенция. А ти видял ли си го тогава това като буфер малко на емоции, така да излизат копа, да се чувстваш малко по-добре? Включително и в работата ти. Направиш една песен, братле, малко ти почине главата, някаква терапия, такова, отивам на ваканция, разбираш. Правя една песен, пичове. Не, братле. Това не беше смисъл. А какъв беше мотива, копале, да се фърлиш в това? Ти преди това си правил много неща. Даже ти участваш в издаването на Подигото на Шльокавица, нали? Аз съм го измислил. Верно? Да, това е буквално мой проект. Ски.
правиш... Бяхме екип, сега не мога качем. Да, не, да, да. Нали, но, но примерно, ако сме били двама души, дето са го измисли. Да. Нали. И, и, и правиш, правиш това, правиш персонал блог, имаш в Фейсбук, който там много известен, брате, доста преди кекса. Правиш какви ли не неща, занимаваш се с... И в един момент аз, пичове, ще го изпея. Аз ще взема да направя кекс. Как ти хрумва това, да? Защо? Защо? Брато, то звучи много рандъм. Истината е, че така като... Първото, което е, ево, че ме питаш за това, защото буквално това е втория път, в който аз съм тук, в тази стаечка и ме праща на някакви места, братле. Мисля, страх ме, че ще върнете някакви посттравматични стресове, брат. Следващия път, като той да, брат, аз сигурно ще, ще плача или аз знам какво ще случи. Но както да е, всеки път наистина минава като терапия. Не съм се замислил за това и никой не ми е задавал този въпрос. И ето тук имаш отговора на българската журналистика, брат. Никой не ме е питал, Копере. Добре, бе, как се чувстваше, когато го правиш това нещо и ти работиш в някаква агенция и изведнъж пускаш кекса? Какво ти минаваше през ума? Никой не ме е питал, брат. Никога. И аз не съм замислил по тая тема от тогава. Как? Знаеш, за мен това е, имам да ходя при Тото преди 2 месеца. Записано в главата ми, разбираш? Готово, брат. Смисъл, брат, аз вече изтритва, разбираш? Аз да. Такова знам, че това се е случило или че трябва да се случи, но не знам, в моя мозък, брат, всичко е... Е, така, братле. Мозъка. Та, тогава за мен всичко мина супер сюрреалистично, буквално. В смисъл, историята е следната. И то, не знам, съвсем накратко ще се опитам да скоча през нея, буквално, за да не те отекча. Обаче, почнах да пиша, влязох в черешката на тортата, запознах се с Дара. Да? Дара хлътна по мен. Преди това бях скъсал с едно гадже, дето беше супер студено. Изведнъж в Дара видях супер много топлина. Да. Това ме накара и аз да хлътна супер много по нея. И в следващия момент тя ме запозна с Искрата, Искрен Тончев. Да. С него се събрахме, защото аз мога да пиша текстове, а той може да прави музика. Да. Започнахме да работим по едно мое парче. Аз имах идея, аз от малък, нали, свирил съм на цигулка. Като цяло, от много малък мечтата ми беше да правя песни, брат. Буквално. От много малък, братле, това е най-голямата ми страст, музиката, Копале. Никой не може да го приеме това. Всички се изненадват, братле. Не, аз не се изненадвам. Всички... Но такова... Може би сега на мен ми звучи логично. Ако беше кал, когато беше направил тази песен и те питах, брат, и ти ми кажеш, моята страст е музиката, и аз съм чел блога, чел съм Подигото, гледал съм Копале вестника, следял съм ти другите неща, сборника, разбираш ли? И в момент моята страст е музиката, бих ти изгледал странно. Но сега след 6-7 хита, брат, тоталки, съм окей да го приема. Така че вече не е толкова странно, разбираш ли? Не е толкова странно. Ще мине през радара. Да. Еми, братле, общо, това си ми беше наистина голямата страст и това продължава да бъде. Всъщност някакси доказа се при мен, че това е нещо, което наистина ме мога стана през нощта и да го правя. Ако ми звънеш през нощта и кажеш, брат, имам идея, ще скоча, брато, отивам там и действам. Разбираш, и това съм го правил даже. Та, и тогава бачкахме по едно парче, защото аз му казах, брато, имам идеята за една песен, много искам да я направя, ще ми помогнеш. Окей, да. Слава Богу, братле. Да. Слава Богу, брато, тази песен така и ние направихме, Копале. Защото това е най-големия кринч на света, брат. Имаш ли го това? Нека трябва го дадеш да го чува. Копале, ще намеря нещо. Ето да го пуснем за ташака. Ще намеря нещо, брат. Ще намеря нещо. Копале, отвратително. Копале, то се пееше в припева, защо ми звъниш? Някакво такова беше. Някакъв рекет. Тон, брато. Или Денскол, не помня, но едно от двете, той се тая без това. Значи, първата ти песен е защо ми звъниш, е такова. Копале, тъжен, не тъжен, все едно като забавно тъжен регетон с мега тъп и клиширан текст. Yes. На тема защо ми се обаждаш, аз вече приключих с тебе, такова шат. Което, да, брат, да, е такава тъпотия, такава боза, разбираш ли. Но за жалост аз нямам и много умението понякога да различавам кое е боза и кое не е, брат. Понякога просто чувстваш нещо, братле, и си кажеш, Копале, това е супер. И емоциите ми често ме водят на лоши места, както и да е. Но въпросът е следния. Тогава работихме по това парче и по едно време, I shit you not, това е история, която не съм разказвал никога, Павел от Павел и Венц и Венц, Павката, да, е вдъхновението за кекса. Защото... Ти не си честен, брат. Защото ние с Искрата стояхме и си говорихме за... правихме нещо по защо ми звъниш или по някакво друго парче и си говорихме за това, Копале, сега, ако беше Павел, защото тогава той правеше някакви дъпстепове, да, и такива, да, неща, и всичките дъпстепове дропваха по някакъв начин, дето беше... Е такова. Факт, да, то беха...
тия мудаха. Ми някакво такова правиш да. Винаги, някаква така като тетрис чупка правиш да преди да дойде дропа. Тия 8 бита са от тук. Точно. И Копале, ние хванахме някакъв вокал и го направихме на тара-да-та-тара. Да. Откъдето бяхме такива, брат, това е толкова дроп на Павел от някое парче. Кажи. И сказахме, обаче в същото време звучи като някакво гадно диско. И си казахме, а, я да сложим това, я да сложим това, я да сложим това. Я го такаваме, Копале, 30 минути по-късно имахме 99% от аранжимента на кекса. Гледай, какво е вълната, брат? Наистина. Копале, това е флоу, наистина. Да. И в този момент, нали, той каза, е сега, какво ще се слага отгоре? Аз си към, брат, имам идея. И седнах, не знам дали имах идея, честно ти кажа, ама натам ме водиш някакси. Не мога повярвам как идваш и кажеш, братле, аре да каеме рецептата за кекса. Брат, виж, това е гениално! Там е работата, че не започна от там. Аз си казах, Копале, това парче, задължително, аз тогава не бях, никой от нас не беше с идеята, че някой от нас ще го прави. То беше само тъшак. И аз казвам, брат, задължително това парче, трябва темата да му е, че съм ебал с нощи. Да, разбираш ли? Да, и се фукляваш. Нали, съседа ми отдра колата, еди, какво си, но всичко е точно, брат, даже бях такъв, брат, това е мега тъпо. Ама давай, нали, и без това няма го направя да го довършим, да. Нали, без това да. Никой няма да го каже това, няма да каже тия думи, може да си пише всички тъпоти, защото с нощи правих секс. Да. И това беше, брат. Все още имам някъде демото, в което е защото с нощи правих секс. Което си е, да. И си спомням тогава, че това пък беше от Искрата дойде, защото той ми каза един ден, абе брат, дали не го направим и все пак кекс? Защото, нали, така хем става с някакъв двоен смисъл, хем еди какво си. Има игра. И аз бях такъв, Копале, не знам, що не се бях замислил за това. Да. Това беше хрумо, брат. Да. Аз исках да бъда, защото с нощи правих секс, братле. И това е. Това си беше, разбираш. Копале, дай си как за брат, пиши кури да бегаме. Точно, да, виж, як си, така го виждах. Straight forward man. Да. И в крайна сметка, Копале, от това с кекса дойде идеята за бриджа, това с брашно, захар, не знам си какво си, дойде идеята на Бойко за клипа, дойде цялото нещо и в крайна сметка, нали, аз даже исках с Искрата да го правим на фичеринг. Тогава моят възглед беше, нали, ти си популярен артист, да. Аз не съм никой в Копале, това нещо. И на тебе колко смешно и... ти изглежда в момента, докато го казваш. Еми, странно ми е. Засмей се, засмей се. Еми, странно ми е, брат, защото, нали, някакси... Да. Не, той може би, тогава според мен, той се притесняваше от това да направи нещо с мен, защото, нали, ме виждаше като някакъв, може би, човек, който няма никакъв потенциал в това нещо или нещо там го прави за хоби. Той не разбираше всъщност, според мен, колко много аз горях за това нещо. Да, брат, да. И колко ми беше важно. По-скоро му е звучало лековерно, брат. В смисъл, той си звучи лековерно. Ама то там е рецептата. То това е дженка на цялото парче, брат. Брето. И ако си истински хитмейкър и усетиш, то ще кажеш, ето това е момента, в който се получават нещата. Това е вкуса това на живота, брат. Да. Да, това е вкуса на живота, Копале. Мегата. Момента, в който усещаш нещо, Копале, като вятър и си такъв, Копале. Е, това не знам защо, ама ще го последвам. Всичко в тази песен е много изпипано. Включително и факта, че е от TV. 4 нали? Към 3 да, или какво беше. Да. Погледите ти, движението. Старото диско. Аз между другото и в момента съм луд фен на един пич Apache 207. Той прави такива. Да, и съм болен, братле, на тази тема. И в момента да. Искам да направя такова парче. Да. И съм такъв, тръгна ми да правя такова парче. Слушам твое парче и спирам. И да. Съм такъв, папи, го направя. Какво го правя повече? Не, брат. Брате, не, това е ония момент, в който правиш пара, една песен и заключваш стила, брат. Разбираш ли? Правиш върха на този стил. Искам ти го кажа, че го направя. Разбирам те, че стана от дуенде. Все едно, да? Ама... Не е така, брат. Има много какво да се вземе от тия времена, Копале, което не е взето. Много, страшно много, брат. И наистина някой път се забъркам и ще го направим. Ти си го чул, ти го можеш, ти го знаеш, аз искам да го чува, братле. На плажа за вода, курой, всичко е точно. Е, това е мега лофа. Животът ми е застой. Това е велико, всичко е точно. Дули? Майка ми не ме обича. Но всичко е точно. Осъзнах безмислеността. Ейде, Копале, как се изсмях първи път, като го чух, това нямаш идея. Но всичко е точно, yes. Защото с нощи правих кекс. Кекс, кекс. Ти нямаш идея, Мати, нашия диджей, поне ние на лайфове ходяме и с диджей наш. Мати се счупваше да го пуска това, брат. Верно ли? Да. Мати се счупваше да го пуска и ние излизахме, брат, на сцената. Не ни е дошло време да пеем. Ние трябва да се крием. Да. Обаче почва това парче и ние не издържахме, Копале. И сипахме всяка изненада. Излизахме на сцената, се разцепвахме, дигахме публиката, Копале и после скриваме.
Е, бати. Докато стане време пак да излизам. Брат, това е жестоко. Даже и до това днеска, е жестоко да го чуя. Искам да знаеш, че и до днес, това ти го казвам най-сериозно. Да. Мати, когато не знае какво да пусне, неговата go to music си ти. Е, бати, якото, брат. Брат. Е, вчера бяхме офлайн. Брат, това е жестоко. Когато, братле, нещо... Топ, готва ти жестоко парче. Некви тракове... Няма се само сериозни, спокойно. Пускам, да. Ати, братле, изведнъж нещо се оплита. Да. И като не знае какво прави... За сножето, сможете ли? Да. И всичко се оправя, брат. Не, виж, пуска брат. Твой микса с Боро, нали, което е твой мой. Пуска това, прави... Като не знае какво прави, който пуска твой трак и нещата в дискотеките се оправят веднага, брат. И ти го кам, Топ, това честно. Ме кара да се чувствам толкова добре, пичове. А доляка, е... пиша... а доляка е толкова твой тип. Ти трябва да дойдеш на наш лайф. Почна ли с твоя песен, той се превръща в този, брат. Сега той се превръща в този човек. Жестоко. Да, брат. Жестоко, братле. Ти, ти си неговия go-to музика, брат. Много срам, брат. Да. Въобще не знам защо. Някак си знаеш и какво е, брат. То при нас, между мен и теб, има едно нещо, което е много рядка форма на много често срещано нещо, което е ние с тебе много се имаме и затова никога не се имаме, разбираш ли? Да, затова никога не се срещаме, затова никога не съм ви бил на лайф, да, вие не сте идвали на мой, никога не сме се събирали, не сме правили нищо заедно, разбираш ли? Защото си знаем, е, да бе, ние сме наши хора, копале. Това е да. Точно на обощаря, сина му са боси, да. Под някакъв друг нов трактат, разбираш ли? Да. Не знам. Ей, аз мога ли са, е така, символично да завърша това, което каза за кекса? И за началото на музикалната ти кариера, така символично ще го завърши. Да. Да кажа, че Дара ти е намерила искрата. Well put. Окей, okay. Значи така ще го сложим. Копле, и с това ще го завърши, ще завършим тази тема. Тогава си спомням, че Бойко, нали, той нямаше, той беше малко, нали, като искрата с доста, с много вяра влезе, но с недоверие към мен самия. Да. И такъв беше, копеле, дай сега да събереме и да потанцуваш пред мен и да ми покажеш в крайна сметка. Аз викам, брато, спокойно, спокойно, I наистина. Got this. I got this, man. Смисъл, някакво това, смисъл за тебе, нали, може би е дали съм се подготвил. За мене, аз съм се готвил цял живот, брат. Да, казвам ти, брат. Имам го. И той беше такъв, не, все пак покажи как танцуваш. Аз такъв, брат, ти бе. Ти извади това. Нали? Да, и той беше такъв, той копале не може да се насити, разбираш ли? Защото какво ти да ми каже, примерно осъзнах възможността на бла-бла-бла. Да. Нали? Аз бях такъв, ако го гледаш набавно, копале, аз в тъмното бях такъв, осъзнавах неща. Да. Разбираш? Осъзнавах ги, брат, разбираш ли? Такова бях, копале, фак. И в един момент, нали, разбира се, сменяш гримасите, той беше такъв, копале. Супер, беше супер, но това е, не знам, това е, аз винаги съм твърдял, че съм много слаб актьор, брат, наистина. Обаче, копеле, когато човек е на нещо, което разбира, нали, тогава се получава, брат. Затова, според мен, продуцираните артисти никога не са особено интересни. Трябва да говорим за това, брат. Ще поговорим и за това. Това е много интересна тема на мене, защото в интересни истини, аз и ти сме... От рядкостите. Хора, които са наистина самопродуциращи се. Да. И справящи се, защото да. От към самопродуциращи не сме рядкост. Огромна част се самопродуцира. Но тези, които успяват да се наложат и по някакъв начин да се задържат, защото според мен тази част е по-трудна, нали, задържането. Да. Самопродуциращите сме много малко. Дори хора, които изглежда сякаш, че самопродуцират, не се баш самопродуцират. Например, някой би си казал, че има един пич Homeless. Да. Аз много харесвам. Ние сме и добри приятели, нали, като рападжи. Да. Някой би казал, той е underground, траковете му са такова, той е самопродуциращ се. Не, не е така. Никога не е бил. Първо беше Spence, ако не бъркам. После тя Лицо Хазарта, Facing the Sun. Дори тези, които хората смятат, че те са underground и го правят за културата. Дори да. Това не е self-produce. Как така? Има ли нещо, дето мога каме такива на младежите бе пичове, за да се самопродуцирате? Точки, да, точки, точки. Имаме много да им кажем, братле. Копре, ти каквато тъпотия ще изцепиш сам. Кажи. Какво има да кажа? Не, чай сече. Като го каза това и ми се прииска да кажа всичко демотивиращо, което имам правата си да кажа, брата, знаеш. Кай честно, брат. Такова, да. Но все пак ще кажа нещо, което според мен е хубаво и смислено. Защото в крайна сметка трябва и да сме хубави и смислени. Да, много добре започнахме. Да, опитахме се. Капе от тавана пепси. Да. Време е да сме смислени. Значи смислени. Следното нещо, аз абсолютно винаги го казвам това. И то е, копеле, кой си ти?
Разбираш ли, смисъл, кой си ти? Аз това искам да разбера от първото ти парче. Това е най-важното нещо. Кой по дяволите си ти, брат? Смисъл, кажи ми нещо, кажи ми някаква история. Той и аз ще няма ми разкажеш история, която не съм чувал. No. Надали ще ми разкажеш история, която не съм преживявал. Обаче покажи ми някакъв твой нюанс, който света не е виждал. А проблема на всички, които пробиват и които се самопродуцират и които ги продуцират, е, че се опитват примерно да нацелят ваксата, брат. Разбираш, да нацелят. Да. Че са, какво е популярно, какво е такова, какво е накова. И аз бях в този капан. Върно. Аз бях тръгнал да правя парче, което щеше да нацелва ваксата ушким. Кога се случва? Защо ми звъниш? Тая глупост, брат. Да, да. Тая глупост, разбираш ли. Беше да. Моя опит да направя някакво парче, дето ще влезе в някакси в чувствата на хората, копале. Истината е, че година по-късно ти го направи с чужди усмивки и аз на БГ Радио дойдох при теб и ти казах, братле, да, така, само да ти кажа, евола за този трак, защото това е буквално всичко, което съм искал да направя, брат. Фак. Това да, беше верно, първото ми парче, което аз исках да направя. Ти го беше направил, копале, и аз просто бях такъв, копале, фул респект. Моето нямаше да се получи. На теб се получи. И това е което някакси трябва да разберат хората, че има вече има Криско, брат. Трябва да го приемат това. Трябва най-сетне, брат, да. Музикалната индустрия да приеме, че Галена, Криско, Азис и редица други хора, които нали, стоят като архетипи за успех по някакъв начин, те вече съществуват и никога няма да успееш, копале, като Азис 2 или да. Като поредния регетонист, който пуска свежи лавчета за лятото и не знам си какво си. Копале, да. Няма да стане. Правено е. Ако е правено, не го прави. Толкова е просто, брат. Между другото ти, аз не мога да го кажа точно както ти го каза, но преди време съм, къде съм гледал, братле? Даже не помня. Беше списание. В някакво списание, някакво интервю, и го бяха издали, беше от ония списания, дето седиш, примерно, в заведението и ти ги остали отдолу, седиш се. Много заведение. Такова списание. Да. И аз му набарах. Всяко списание, не, защото те списанията в момента да. Попадам след за болекарски кабинети и фризьорски салони, брат. А може и некъде там да съм чакал. И на някакви кафета. Да, и попаднах на едно твое интервю и те бяха попитали за успеха. И ти беше казал, че нещо от сорта, че рецепта няма за успеха, но рецептата за провала е ако тръгнеш да изпълняваш рецептата за успех на някой друг. Копале. Мога верам, че аз му казвам. Да, умно. Да. И аз бях такъв, копеле, точно това означава продуцирането. Продуцентът те кара да изпълниш неговата представа за успех. И затова, копеле, не ти връзва. Точно това е. И тогава го прочетох. Ти си го казал това, брат. Но много добър продуцент. Но в България все още не мисля, че се е срещал такъв, наистина. Не мисля, че в България има продуцент, който да е създал някой артист и този артист да е успял да пребъде, братле. И не просто да пребъде. Този артист да е станал по-голям от песните си. Да е станал личност. Разбираш ли, такъв, не се сещам за такъв пример. Тема. Чувал ли си го, усещал ли си го това нещо за тебе, правяки такива песни, да казват, провървям един път, втория път е, аре, това е заради миналата, третия път няма да стане. Да. Чувствал ли си, че постоянно ти, постоянно си с въжето, копале, и само, и те се надяват, че е, сега ще гледаш на другата страна и ще ритнат отдолу столчета и ще ти щупат врата. Брат, в момента ме опъва. Казвам ти. Аз нямам един момент. Аз много... Даже съм си мислил за тебе много пъти. Спокойно. Okay. Не е било под душа. И съм си казал, копале, колко бих искал да имам някакси тая твоя увереност, която излъчваш навън. Не знам дали, нали, всеки вътрешно води битки и се чуди хиляда неща. Нали, ще мога ли да сложа хляб на масата? Ще мога ли да направя още една успешна пенсия? Ще мога ли... Нали, всички тия неща. Нали, всеки човек, който е постигнал нещо, автоматично има страха от това да го изгуби. Няма как. Да. Иначе не си постигнал нищо, брате. Смисъл, те хора са яваше-ваш, нали, са яваше-ваш, защото като цяло се тая. Нали, смисъл, точно така. Брат. Нали, дали ще съм сервитьор тук или ще съм барман там, нали, като цяло се тая. Та въпрос е следния. Аз постоянно го чувствам това, мен. Наистина постоянно. И моята кариера, брат, е една от най-странните.
ама най-странните наистина в историята на българската музика. И все още, за разлика от много други хора, които с един хит успяват да се установят, аз все още продължавам да се установявам, брат. И моят път, това си говорим постоянно с приятелката ми, братле, моят път ще бъде най-дългия и ще бъде най-трънливия и ще бъде най-тегавия, брат. Наистина. Но успея ли да устоя, ще бъде завинаги. А това е моята цел. Аз не правя нещо за малко. Не ме интересува за малко. Така че, братле, при мене с кекса това, което дойде, беше благослови и проклятие. Няма говоря за проклятието толкова много, защото в крайна сметка колко хора биха искали това да им се случи и това да им е откриващото нещо. Абсолютно брат. Нали, това ми даде шанса да направя... Всъщност, ако кекса не беше кекса, твой нямаше да е твой. Никой нямаше да го интересува за моята душевност, да. Ако преди това не бях заявил, че аз нямам така. Тая песен, брат, за мен е твоя, като казваме твой, това е твоя фундамент за мене. Много ти боря, че го казваш и искам да чуя от, всичко по темата. От тогава, брат, няма как някой да те вземе в друга посока. Всеки вече знае, че тук не е пап, тук не е кекса, брат. Тук са емоциите, тук е живота и в един момент, знаеш какво се получи? Да. Кекса, някакси от него изцъфтя човек, копале. Първоначално си, като тръгна да избоява човека, си казваш, а то от кекса просто е супер павъв. Да, точно. Е такъв човек има. Бе. Точно. И в един момент супер павъвия копале се разтваря, и то е малко като наобратно, и оттам вече излиза да. Е това красивото цвете отгоре, което е тая красива песен, брат. Тая велика, много красива песен, брат. Малкото ми парчета, които мога да слушам вечно, брат. Това е много яко. Всеки казва така, чуеш ли с Бога, махай с ръка и напред продължи. Това ще я ти кажа. Когато я чух за пръв път тази песен, ето това си помислих. Наистина. Аз се свързах с Чужди усмивки, само заради едно и също нещо. Когато правих Чужди усмивки, аз се написах много бързо и мисълта ми беше там, като напиша два реда или ред, да мога в скоби да сложиш ми верно е. Можеш и да го сложиш ми верно е, да. Без да има никакъв дебат по темата, да. Значи си булзай. И само слушай копане. Това е завършва с ми верно е. Всеки казва така, чуеш ли с Богом, махай с ръка и ми пред продължи. Ми верно е. Всяко нещо. Всяка фраза е такава. Аз ти казах така, даже отрогя. Тук си такъв, ми вероятно е така. Не, брат. Не, за хората в провинцията и за хората като мен, които идват оттам. Искам да знаеш, че единия край на врата, другия край на врата са другия край на света. Често и окам. Там разстоянията са различни. И наистина, всяка фраза ти завършва с ами верно е. И другото нещо, което правиш, казваш неща, които мъжете си мислят, но никога не са казвали. Това беше моята основа за чужди смисли. Към просто ще изкарам от главата си. Да. Това, което никога, всички го знаем, но никога не го казвам. Да. Това е next level. Това е прекрасна песен, свалям ти шапка. Не знам как си се усетил да започнеш с почти шептящ глас. Това подава много какво ще правиш в тази песен и какво ще говориш. Изобщо, тук има на други нива музика. Тук не става въпрос за... Сега това един певец го взима. Певец. Обременен певец от музикалното копане. И започва. Сега ги казва, ще удари горе високо. Умира емоцията. В днешно време музиката не е тонове. Тук музиката е как ще ти се поднесе от самото начало до самия край. Не само да се разкаже история в текст. В глас. В емоция. Как се подава. Тук е изпълнено всичко, брате. Е, тук се провалят между другото 90% от певците. Точно заради това, което казвам. Те са певци. Аз спомням, че в Гласа на България това парче го бяха пяли и изпълнението звучеше така. Всеки казва така. Ясно, отворено. Чуеш ли с Богом, махай с ръка. Да, точно така. Нали, е, такова е. И умира душа. Аз спомням, че бях пуснал едно стори и го изтрих веднага след това. Защото много мразя да... Много мразя, брат, понякога да казвам истината в публично, защото мисля, че хората генерално не са свикнали да чуват истината и не искат да чуват истината. То беше следното. То беше
спрете, защото тогава изгледаха супер много кавъри в Гласа на България, в не знам си къде си. Да. И сторито беше: моля ви, спрете да ми пеете парчето. Това парче не се пее. Така, да, то не се пее. То се чувства. Така е. Това е. И, но истината е, братле, че това парче, в смисъл, аз понякога шокирам хората, брат, като им кажа колко много работа съм хвърлил около парчета, като Супер Павел, брат, на което текста му е писан 6 месеца, брат. 6 месеца съм мислил какъв е тоя хук и съм мислил колкото се може по-смешни и за, да, секси неща за, да, за тия, нали, да е смешно чийки такова. Твой Копале, основата му беше писана супер малко време, после ми отне време да го довърша наистина. Това сме го правили с Витали, това парче. И там нещо, което отне много време, брат, беше записа. Защо записа? Защото, Копале, тръгнах да го пея и не разбирах защо не се получава. Имам бит, който сме направили, който ми харесва жестоко много. Бита е гигантски. Имам, Копале, текст, който знам, че е истински, брат. Това са думи, които аз вярвам, Копале, и които аз харесвам и които мисля, че чисто стилистично са издържани. Да. Тръгвам да го пея, брат. Ще ти намеря някой път, братле, и ще ти пусна първото ми демо, което аз съм записал. Което е, брат, мога се да сереш от срам, разбираш ли? Мисля, това, попавам, града до града, всеки брат, казва така, его ужас, да, брат, да, ужас, да, Копале. И тогава, брат, се появи моя ангел, Копале, Марто Костадинов, който е, той ми беше вокален педагог преди време. Да. Аз година преди да изкарам кекса, започнах хора на вокален педагог. Сякаш съм го усещал, брат, разбираш ли? Да, защото като малък пеех много, после заебах цялата работа и си казах, я да си върна това умение. И той дойде и ми помогна да записаме. И, брат, сигурно, буквално 30 или 40 часа е записано това парче, братле. Първата фраза. Вау! Всеки казва така, чуеш ли с болно, махай с ръка. Това е опенинга, това е много важна част, брат. Брат, това е два дена. Всеки казва така, фак. За да го намерим, разбираш ли? Да. И цялото нещо беше, тогава Марто ми казаше, 200 пъти ми го каза, пич, спри да пееш представи за това как трябва да се пее. Точно така. Спри да пееш това, което си чувал, спри да се преструваш на нещо, просто го кажи, кажи го на тонове. Да. И в крайна, да, сметка, брат, стигнахме до това нещо. И тогава, като го чухме, бяхме такива, да, това е. Това е. Просто това е. Няма какво повече да се каже. Това е нещото. Защото, как ти кажа, мен, за мене пеенето в момента е говорене. Така е, братле. То е, Копале, ако аз ти кажа, примерно, като малък ме биха в училище, нали, едно, но ако ти кажа, като малък ме биха в училище, да, брат, вече е комедия. Разбираш ли? Да. Смисъл. И да, ние боравим с това нещо, мен. Да. Това... И същото време говориме за тази хубава песен, аз много искам да ти го пусна. Ето това нещо, ето човек, който е открил своето деливари и никога не мога да избяга от него, ако ще, на коя ще песен да е. Той просто е открил своето деливари вътре. Ой, той е котсто при всеки, по всяко положение, брат. Съседа ми отдра колата. Кака главата? Всичко е обръчно. Ненормално. Крадаха ми колелото, но всичко е точно. Отдай си котето в егото. Кота е? Защото с нощи прави кекс, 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 кекс. Глед, тук го прави на 10 такова. Как ти да е изпълнението, е ужасно на котцето. Обаче... Но кот... не е по-лошо от на Димитър Маринов, брат. Аз бях в този сезон. Копале, това ме втрещи, братле. И ще ти разкрия нещо, братле. Копале, действай. Първо ми кажи, какво е да те, какво е, братле, да те имитират в капките? В смисъл, тебе сте правили 3-4 пъти. Имитирали не, с... не, не. Сериозно? Мене сме правили един път Луна и то в моя сезон, аз бях там на сцената, беше да, унищожително гадно да го гледам това нещо. И не бях хич, окей, с това, че тя ме имитираше.
Да. Но, но ти си в нашия сезон те имитираха. Да. В този сезон те имитираха. Във всеки сезон от Кекса види... насам са имитирали. Да. Какво е, братле, да гледаш интерпретация на себе си? Това означава, че ти си, ти си образ, точка. Да. Ти си гимик, ти си характер, ти си всичко, брат. Но точно това ме притеснява най-много, брат. Точно това е, и това беше една тема, която захапахме преди това. Че на мен ще ми отнеме много време хората да разберат как мога да съществува това с другото. И кое съм аз. Продължава до ден днешен хората да ме търсят в тия неща. Да ми пишат... Стария папи, брат. Папи, ти, ти започна с 200, в момента се движиш с 20. Нима някой смея да ти го пише това? Някой коментар бях видял. Аз не чета коментари, брат. Един такъв видях и бях такъв копеле. Ще ти еба майката. Да, аз ще посъветвам нещо накрая, като го си скаш. Добре. И копеле, жестоко ме бъгва това нещо, защото аз няма да пусна нещо гадно, брат. Разбираш? Смисъл, в нашата среда, която е изпърдяна от гадна музика, гадни опити, гадни клишета, гадно хамалско пеене, гадни идеи, липса на креативност, липса на характер, на, на всичко останало, брат. Аз искам да видя хората какво чувстват и какво мислят. Искам артисти, разбираш ли? И в тая среда аз казвам, няма как да пусна нещо гадно, брат, разбираш ли? Но ти ме разбираш и това е проблема. Че ти ме разбираш, ти ме разбираш. Нали? Ние се разбираме. Да. Обаче, брат, масово хора са такива, е, раньше какво беше ми по-забавно, като беше Кекса. Скъв брат, да, обаче Кекса го направих. Разбираш ли? Или пък, нали, е да, ама твой стил става най-голямата песня. Скъв, добре, брат, твой съществува. Няма нужда да спорим, твой съществува, тя е там. Сега почакай, имам още неща, които са различни, обаче пак може да са интересни. Между другото, писани са от същия човек. Нали? И някакси, не мога, не мога, брат, разбираш ли? Просто това ме... Знаеш, аз съм си мислил по тази тема. Защото те са идвали при мене, примерно, но те идват хората с кеф. Да. И така, ей, копеле, чужди усмивки ти е най-големата песен. Ама ми го казват с радост. Ама аз съм такъв пичо, това му обижда. Да, да, смисъл... също. Те не го разбират това, обаче това е, да. Това е гадно нещо да кажеш, мен. Вчера, брате, в Благоевград за първ път дойде едно момиче, да, което беше на дискотека и имаше годините. И дойде ми каза, аз израснах с твоята музика и аз бях, не, не, не. Не, не си! Разбираш ли? Какъв в момент се замислим, викам, факт, съвсем възможно, ако е била примерно на 15, сега е на 25, аз от 10 години го правя това. Викам, израснала е наистина. Така ми стана страшно. Мен. Но как ти да е? Друго искам да кажа. Те идват с добро да го направят, но не знаят какво се случва в нашите глави, защото ние го виждаме по друг начин, света бе копале. Пак ще се върна, ние штракаме по друг начин. И тук дали не е наша грешка това? Понеже не. Ние искаме да задоволиме човек, които вече сме задоволили с нещо друго. Пак наше да го задоволиме. Ми не, ще задоволиме следващия такъв, който е след 2 години. Защо трябва да задоволявам пак същия човек? Да му се доказвам пак на него? Доказал съм ти го. Твой, твой, окей. Това е за тебе. Сега обаче трябва да открия следващия си такъв фен като теб. Грешката според мен си е в нас, че искаме да задоволим едни и същи хора 3 пъти. Знаеш ли защо, брат? Защото от самото начало си говорим за това, че това не е спринт. Mm-hmm. Нали? Ох, и... ще ти кажа нещо. Еми, копале, ти сам каза 10 години. Разбираш, ти много добре знаеш, ти най-добре знаеш, че това не е спринт. Разбираш? И в крайна сметка, връзката с слушателя е връзка като връзката. Да. И ако искаш да задоволиш един човек няколко пъти и да мине 1 година и пак да го задоволиш, и пак да сте си секси след 2 години, винаги трябва да намираш нова интерпретация на това, което ви е събрал. Ти може си ме погледнал по начин, да, който да е провокирал нещо в мен, разбираш? Така както и да е. Въпрос е следния. Наистина, аз не искам много даже от публиката. Не искам много от хората. Единственото, което искам е следното. Дай ми шанс да те наеба по друг начин. Това е. Хареса ти първи път, хареса ти втори път. Дай ми шанс да наеба, като тея пъти от същия автор, обаче съвсем друго деливари. Нали? Дай ми шанс, защото аз съм човек да еба и аз искам разнообразие. Да. Дайте, дайте на твореца да твори. Да, това е много важно. Аз не мисля, че ти си срещал това, което аз съм срещал, братле, защото ти си първо няма ти кажа, че имаш този късмет, защото това не е късмет, ти си го изработил това нещо. Но вие двамата се случва, през годините сте си създали една аудитория, копеле, която е много вярна. И това е нещо, което е безценно. Това е нещо, което в
крайна сметка ви позволява да имате верни хора, които ще ви дават шанс да ги ебете по различен начин. Нали, така да се каже, да не се обиждат тези верни хора. Но в крайна сметка при мене ситуацията е някаква така. Все едно имам връзка с момиче, което има амнезия. Да. Разбираш ли смисъл? Всеки път някакси на ново преразглеждане, ново такова, ново накова. Чакай малко, бе. Да. Съгласен съм с теб. Съгласен съм. И аз съм си го мислил това относно теб. Така е. И... Няма да говорим за мен. Това не е наша, не е моя работа. Искам да поговорим за капките, брат. Ти си бил в капките. Ти си бил в капките. И ги осрах. Как? Смисъл? И ги осрях много сериозно, брат. Братле, ще се позволя преди да кажеш, че си го осрял. Защото исках по-натам, но да. Си го позволя сега. Пичове, ако някога искам всички, които са в студиото и тия, които гледат по телевизията. Тия, които ни гледат в момента в интернет, да си затворят очите и да ми кажат кой пее тук. Пичове. Кой е там? Извинявай, това е Криско, брат. Слушай на там, какво става? What the fuck? И гледай движението! Това прибрал ръката. Братле! Кристиан, как се кефи до него? Това е мега изпълнението на Криско. Кам ти го най-откровено, как си го изпипал. И имаше страхотни неща, които направи в капките. Имаше и много лош случай по време на капките ти. За точно на предния ден. На предния ден? Точно на предния ден. Ще разкажеш? Да. Копале, капките като цяло, аз ще започна от по-далече като за начало. Капките за мене бяха, това буквално беше формата, който аз си казах, копале, аз съм създаден за този формат, брат. Аз съм, от малък съм караоке звезда, брат. Да. Само много обичах да ходя по караоките, копале, и да пея някакви неща и да ги докарвам, разбираш ли. И хората са били такива, ле, такова направо, моля те, отново. Много добре ми се получаваше. Аз бе такъв копа, отивам и ги убивам, брат. Отивам и ги унищожавам. На капките, да. Копа, ле, толкова не стана тая. Защото в момента, в който разбрах кои са другите участници, на мен ми се свига за жестоко, брат. Верно. Мария Илиева. Да. Деси Добрева. Петя Буюклиева. Значи до тук имаш най-изявените български гласове в България. Дичо от Т2. Да. Окей, нали, Милко Калайджиев, който, нали, той си е характер, брат, ама човека си е певец. Да. Нали, Тита, която в интерес на истината показа в капките, за пръв път аз разбрах в капките, че тя наистина може да пее. Тита пее, братле. Тя пее. Да. Гопер, аз не го знаех това, тя пее. Да. Наистина. И, аз трябваше да пея пред тия хора. Нали. Това беше първия сезон, в който те казваха, сега това е сезона, в който всички са професионални певци. Аз такъв... Ирона, брат! Нали, и те, брат, и не спират, разбираш ли, всеки път. И това не забравяйте, това е първия сезон, в който всички са не певци, професионални, изявени певци, които пеят. Как и са завършили консерваторията. Да, се отлича. Е така, скъм, брат, спри да го казваш, майка му. Да. Завърши. И, копане, в момента, в който това нещо беше на стената, аз вече бях такъв, копале, аз не мога да пея пред тия хора, брат. Как ще пея пред тия хора? Развиш ли? Все пак си професионален певец, бате, няма на къде. Ще пееш? Истината, бе, не, това е твърде високо. Да. И това го казвам наистина най-отговорно, брат. Най-отговорно го казвам. Копале, чести казвам. Казвам за всичките си неща, които не мога, всичките неща, които съм зле. Всичко това, нали, другите пичове бяха с мен на предното предаване, което заснехме тук. Те знаят, че аз мога да се храня, брат. Но, да. Но едно нещо аз наистина мога да правя, брат. Аз мога да пея. Да. Аз мога да пея и то пея много хубаво, брат. Разбираш ли? Но там аз пях фалшиво. Всеки един лайв, брато. Защото кръвното ми беше
400 на 8000, брат. Защо? Стоях, гледах Мария Илиева, брат. Да. Гледах Фънки. Гледах тълпата и бях такъв копър. Да. Е, така чусах. На първия лайв, братле, репетицията, Миро, губя контрол. Само запях пред танцорите, брат. И те бях такива, копър, ти го пръскаш това. Да. Леле, ние очаквахме, че се справиш, ама ти направо го пръсни. Аз такъв, брат, стига, бе, не му. Да. Миро ли няма направи, брат, няма грижи. Да. Излязох, брат, и фалцета той много. Фак, фак, копа, не, какво, не мога да пея, какво се случва? Знаеш, не знае какво се случва, брат, все едно трябваше да играе тенис и вместо тенис ракета имах сьомга. Разбираш ли? Бях такъв, брат, какво подяволите правя сега в момента, разбираш ли? Да. И така ми мина, до средата ми мина така. С ужасен късмет на парчета, които ми се паднаха, защото наистина ми се паднаха. И с това притеснение. И от средата нататък, защото през цялото време, още в Big Brother, когато влязах, преди да вляза, разбрах, че баща ми е болен. И това беше много, много, много тежък момент за мен, брат. Защото едно, че това ти е бащата, нали? Другото е, че аз знам колко близък е с майка ми и знам колко това я наранява, брат. Това направо я унищожи нея. Те са soulmates, брат, от 35 години, разбираш ли? Заедно, ама заедно, разбираш ли, че те нищо не правиха по-отделно, нищо. И копале, другото, което е, аз съм хипохондрик. Ей, това, братле, го славам на масата. И баща ми се разболява, копале. От рак на белите дробове се оказва, че го има от много време. И копале, аз направо бях в абсолютен ступор, брат. Не мога да ти опиша, копале. Колко всяка вечер, братле, аз съм заспивал с някакви ужасни мисли. В момента, в който го разбрах, до преди половин година, примерно. Когато вече най-сетне ме пусна това бреме по някакъв начин и продължаваме мъчи по различни начини. Наистина, човек не знае колко може да му ебе майката това, да му почине родителя и как ще почине. Това по какви щети мога ти нанесе, не е истина. А истината е, че аз с баща ми не бях толкова близък, колкото с майка ми. Бях близък, много. Но не толкова, колкото с майка ми, примерно. Но пак това ми еба майката изначално. И тогава това се беше случило. Аз спомням, че предния ми лайф, примерно, беше Енрике Иглесиас, ако не се лъжа. И бях такова... Да, значи точно така е бил тайминга. Някъде точно такъв е бил тайминга. На предния лайф, когато бях излязъл, т.е. това е седмица точно преди това, баща ми влезе в болница. Вече за последен път, той много пъти влизаше в болница преди това. И вече влезе с много сериозни осложнения. Тогава си спомням, че бях отишъл при майка ми и при баща ми. Тя ми каза, баща ти е много зле, ела да видиш какво става. Аз отидох, той стоеше, не можеше да диша, разправяше, че не може да се изправи. Аз трябваше да го, не знам, да разправям ли за това или не знам какъв е характера на шоуто, брат. Дали мога да говоря за такива неща, дали е окей. Ти си, брат. И тогава си помня, че дали, просто стоях с него, братле, и го гледах и ти гледаш, копале, буквално сянката на този човек. Буквално е сянката, брат. Разбираш, в смисъл 50 кг по-лек, отколкото е бил преди това. Стои и не може да се изправи и си поема въздух с сетни сили, разбираш ли? И той ми каза, аз трябва да вляза в болница. И майка ми каза, никой не те иска в болница, никой не те взима. Те са звъняли на няколко болници и никой не искаше да го приеме. И бях казали по телефона, госпожо, вие знаете ли в какво състояние е мъжа ви? Какво можем да направим за него въобще? Тя каза, каквото и да е, просто да го приемете. И това е преди COVID, брат. Това е преди всичките белодробни да са пълни. И стояхме и бяхме такива, копали, какво може да направим. И в този момент, нали, сега ние сме облагодетелствани, защото познаваме хора, защото живота ни среща с хора, защото за нас хората правят някакви услуги, но не мога си представя, това нещо се е случило и на други хора, които не са имали тая възможност. Но тогава, нали, аз позвоних на мой приятел, който е лекар, той позвони, нали, за което завинаги евала на Коста, за това, че го направи. Той позвани на свой приятел, направиха 10 изключения, в крайна сметка приеха баща ми. И си спомням, че
горе от 2 часа от не, за да го свалим додолу. А ние живеем на втория етаж, братле. Защото той не можеше да ходи. И аз викнах моя най-добър приятел от детството, Мишока, и тогава измислихме някакъв план, взехме едно одяло копеле и го опънахме това одяло, защото тръгнахме, вдигах го, той не можеше да слезе. Разбираш, нямаше въздуха да направи крачките. Можеше само седнал да диша. И взехме едно одяло и го динахме на това одяло и го вкарахме в колата и беше наистина едвам. Просто голямо ево и на Мишока и го закарахме там и си спомням просто колко му беше улекнало в момента, в който влезе в болница. Това ми е всъщност последния зрителен спомен, тогава за последно видях баща ми. Той беше такъв, беше се усмихнал и ми казаше такова, нали, спокойно, нали, спокойно, всичко окей. И че ще ми стане емоционално, брат, е бил майката. Та, и тогава, копале, си спомням, че на следващия ден имах лайф, в който трябваше да направя Енрике Иглесиас, брат, разбираш. Мяха такъв, брат, какво ще хубава, брат, какво ще пея, братле, какво ще обяснявам. Разбираш, аз трябва отида да го направя, нали, шоуто трябва да продължи. Аз въобще не съм там, ма въобще не съм там, копале. И отидох, направих си лайва и накрая само това, което, нали, имаш, ходиш и пееш, брат, се правиш на клон. Имаш едни 3 секунди, в които мога да кажеш нещо и му казах просто на баща ми, нали, да знаеш с теб съм и това е. И тогава Рачков си направи някаква шега, нещо го обърна на базик, няма значение, той не е знаел, че такова, всичко е наред. И в крайна сметка, няколко дена по-късно всъщност, значи било 2 дена преди това, ми се обади майка ми и каза, ни баща ти почина и така нататък. И просто голям удар мен, на следващия ден трябва да отида и на последващия ден трябва да отида да правя някакъв лайф копане. Криско. Разбираш, аз трябва да ходя да пея Криско Базука, братле. И съм такъв... Копале, как ще го направя това нещо? Наистина нямам никаква идея. И също време танцорките пък те се опитват да ме облегчат и такива стоят и ме гледат и ми казват, примерно, всичко е супер, всичко е такова, това още повече ме натъжава, брат, разбираш, защото съм такъв... Не искам съчувствие, не искам нищо, разбираш, искам просто да се преструваме, че в момента сме на като две капки вода и че просто се забавляваме, разбираш. Но виждам в погледите на всички копали, на журито, излизам на сцената да правя Криско, брат, не те заменям за пари апартаменти, копали някакво. Нещо е толкова далече, брат, от главата ми. Гледам в журито и те такива стоят и ме гледат със съжаление, разбираш. Направо, брат, това просто бях на кайма на този лайф, чест ти казвам, наистина. Просто тогава копале ми се еба майката жестоко много и беше някакво жесток филм. Но едно позитивно нещо, което мога да кажа, е, че пък едно момиче ми писа след тоя лайф или след предния, не си спомням вече, не знам фактологията как е, писа ми каза, ей, искам да знаеш, че аз съм сестра в отделението, което е баща ти и му предадох това, че ти си казал, че си с него. И аз такъв, ево, просто ево, това за мен значи много тогава, защото кой гледа телевизия, когато е на умирачка, нали? И така, така че капките за мен, братле, започнаха с едно притеснение от това, че някакси няма успея да перформа на нивото, на което другите ще перформват, че не съм това, за което са ме вкарали, че не съм достатъчен за това нещо. И в един момент, братле, се превърнаха в съвсем друг кошмар, копале. И в крайна сметка за мен това е цялото с капките нещото. Мога да кажа, че е един гаден спомен. В смисъл, наистина, не се забавлявах. Не ми беше забавно и показах поне 15% максимум от това, което може, копале, но е бал само майката на максимум и на перформанса сега, нали? В смисъл, живота е по-важен. Братле, моите съболезнования за това, което си преживял, и ще ти кажа нещо. Благодаря ти. Това, което на мен ми прави впечатление, когато тук при мен си идвали доста изявени певци, актьори, футболисти, какво ще е. И хората, тия хора са много различни от... Съжалявам. Даже мога прозвучи расистко за след години. Но това са различен тип хибриди, брат.
това не е един човек. Всичките, които идват при мен, не са един човек. И ще кажа, от всичките гости, които са били тук, те са били много хора, брат. Никога до сега не е имало човек, който да седне тук, да разкаже една история, това, което ти направи сега. За всички, които гледат, в стаята не остана въздух. Копеле, тук не остана въздух. И знаеш, кое ми направи впечатление? Че докато го разказваш това нещо, в цялото помещение наистина, тук нямаше въздух, не можеше да седиш. И същото време, когато разказваш веселите истории, цялото това помещение пък се препълва с кислород, братле. И ти си, брат, ти си друго животно. Това го няма дори в тези, които са идвали при мен. Тук са идвали, копале, от Халваджан до Ивайло Вълчев до... Който се сетиш, братле? Аз в момента съм... Аз изпитвам сблъсък в момента. Аз първ път срещам такова нещо, брат. Има хора, дето казват, че като влезнат в стаята се променя заради тяхната аура. И съм виждал такива хора. И даже мога да кажа спокойно, че аз съм такъв. Където влезна и се променя отношението и се променя цялата стая. Но не мога да контролирам, ако искам да го върна в друга посока. Ти го оставаш без въздух и също време ни даваш да дишаме. Това прилича, братлена. Сега разбирам хората, които ти казват, че искат едното, искат другото. И са фенове само едното в тебе. Защото ти си много силен в контраста, брат. Ти не си просто двама човека. Ти не си един човек, в който има двама човека. Ти си двама човека, брат. Изобщо не става въпрос за един човек, който има два образа. Ти си двама. Това ми се случи за първ път. Дули ревеше допреди малко. За което между другото... Слагам ти шапка, папи. Не, че имаш някаква вина за това, че го можеш. Това е дар. Но искам да ти го отчета, защото съм сигурен, че много хора около теб го знаят и са способни да се хранят от това. И пък ще го кажа, защото пък на мен са ми го казвали. Не е нещо, дето аз съм открил. Хубаво е човек да го знае. Искам да знаеш, че ти го контролираш това. И някой трябва да те светне. Аз не е против да те светне, но ти не си двама човека в едно тяло. Ти си двама човека, брат. Ти си дърво, което мога да дава кислород. И същото време си космос, копале си вакуум. Папи, много съм щастлив, че те срещна, брат. Брат, много ти благодаря за думите. Това чудо. Наистина. Много, много ти благодаря. Само искам да ти кажа нещо, братле, че първото, което е, аз, нали, нямам толкова дълбоки наблюдения за себе си, макар че ти си наистина много добър в това да вадиш веднага есенцията от нещото. Аз единственото, което мога да кажа е, че познавам се и знам, че мога да бъда дърво, буквално. Когато съм сред хора, които и наистина тук дефиницията ми е следната, не ми пука дали си стругар, дали си артист, дали си не знам си какво си, сред хора, които не са чисти, наистина, които не са нормални, добри хора. Това е. Двете неща са важни. Може си добър, но да не си нормален. И това, което мога да кажа е, че и предния път, и сега така се чувствам сред вас, защото просто съм сред своята мая и това ми позволява да разгърна криле, може би, в някакви моменти, но истината е, че моите криле са направени от страхове, от смешни случки, от някакви неща, които просто аз имам увереността сега да споделя пред вас, защото чувствам, че вие ще ги оцените и разберете и че ще хванете моите нюанси и тези всичките неща, които аз чувствам. Така че просто голямо ева, братле, аз още от предния път, сега вече още повече, просто станах ви фен. Наистина ви станах фен мен. И това наистина така... Поздравя,
Исках друго да те питам. Спомням си, първата ни среща беше на една реклама за Пепси. Тогава се срещнахме за пръв път очи в очи. Най-най-първи път сме се виждали на наградите. Когато ти каза, че действително беше това най-първия път. А когато вече имахме време и как се казва, време, наистина много време да обмениме приказки, да видиме, да. Тогава ми направи едно друго впечатление, братле. Дойде при мен и нещо на тераса си говорихме и ти започна да правиш един много интересен разбор, който аз съм правил. Да. И съм си мислил, че ако тръгна да го споделя с някой, някой ще ми каже, братът, имаш някакви сериозни проблеми. И в смисъл, защо занимаваш това? Къпале, много ме кеф, че ще ми разкажеш за нещо, което съм ти казал, защото аз не помня нищо от това, което съм казал, братле, и това винаги ми е интересно. Какво съм казал, брат? Защо си го... Ти някога си го разсъждавал? Или дори тогава си го разсъждавал на тази тераса, пушихме. Но ми направи впечатление, защото аз съм го разсъждавал това. И ти, не знам, ни в клин, ни в ръкам. Ни в ръкав. Просто каза, брате, направи ли ти впечатление, че ерите се повтарят? Сменят се лицата. Да. И аз бях такъв, брат, аз това нещо го мисля от много години. Това съм го казал аз. Да, това ти го казвам. Но в какъв контекст? Ето, това ще кажа. Да. И аз такъв бях, ние говорихме за музика. Да. И ти каза, ерите се смеят, ерите се повтарят, лицата само са различни. Да. Викам да. И той и ти ми викаш, викаме преди. Например, да кажем, 100 кила е Тодор Колев. Да, как го приемат хората. Да. И аз викам, да, това е този тип изпълнител. Да. Например, еди какво си, еди кой си, аз съм еди кой си, нали? Да. И наистина, всеко нещо отговаряше на образа от преди години. Да. И тогава викаш, примерно, вие да кажеш канал, вие сте Слави Трифонов. Да, точно така. Да. И аз такъв, фак! Да, аз си спомням тогава, че мен беше малко неудобно да ти го кажа, защото не знаех дали няма го приемеш като обида. Аз тогава не знаех. Да, ами аз не знаех, братле, дали се кефиш или не. И аз някакси бях такъв, копале, сега да му го кажа ли, да не му го казвам ли, нали, може пък да е някакъв такъв, нали, да се обидиш, нали, да си искал чуеш, нали... Нещо друго. Нали? Да, а но ти, брат, така си изкефи, копале. Аз изкефи, но защото... Само това си го спомням от цялото нещо. Аз съм го разсъждавал по същия начин. Съм казал, примерно, ние сме аналог, да кажем, на абсурд преди години. Да. Обаче до тук в кариерата... Не сте. Не сте, брат. И след малко ще ти кажа цялата ми теза, обаче да. Добре. И викам и от тук насетне мога сме аналог на някой друг. Всеки, може би, кой занимава с музика, иска да е... Някъде, ако ще е роднина, баба му, някой да му каже, ти си като Слави. Разбираш, поне аз така го виждам от моята камбанария. Да. И в един момент идваш ти, копале, който аз имам супер респект от тебе, от към но креативност, от към, като каза Big Brother, в Big Brother ви бяха казали да направите една рекламна кампания за кучета, улични кучета, които са сега за осиновяване. И ти създаде тогава една фраза, каза, защото това са помярите, никой не ги иска. И ти каза, няма да им ги продаваме като помяри. Няма да им го продаваме като сирачета. Няма да им го продаваме като нещо, което е отритнато и сега вие трябва да го спасите. Просто ще кажем на хората, купете си куче, порода, уникат. Защото то действително е уникат. То е хибрид. И аз тогава, брат, тогава си казах, батко, този къв мозък е. Като беше в Big Brother, викам, ето сега искам да имам помяр вкъщи. Защото всеки ще ви кажа, аз имам булдог, аз имам питбул. Какво ме вълнува, пич? Това е като да имаш уникално Ферари, примерно някаква уникална кола. Аз имам уникат. И само с една фраза, брате, да стимулираш човек, който обича котки, да иска куче, от тогава имах много респект към тебе. И когато се видяхме тогава, и ти като започна да говориш, аз бях такъв, исках да го попия, защото разбирам, че мозъкът ти е... Не, бати, друга бира, брат. Друга бира. Среща се с друго нещо. Да. И ми беше много интересно. И като го каза това нещо, аз ударих копале. Бум! И горе в тавана, викам, папи, кажа, че аз съм... Аз си лъчи сме Слави, брат. Две минути след това, брат, другите не могаха да говорят с нея. Докато осъзнах, че не съм Слави, си поръчах кафе. Но останалото време бях Слави, поне там, докато изпушихме цигарите. Даже не знам на там каквото е, какво е говориш, защото аз вече бях Слави. И бях такъв, папи, каквото и да е другото, то не е важно, искам до тук да спре това епика. Точно. Ако може, това да е края на... И ми прави впечатление, братле, тоя тип анализ, мозъка ти, штракането, начина по който мислиш, как ги анализираш, примерно, ще наложим като ери, ще ги приемем като образи. Аз съм го правил това, за да намеря път в кариерата си. Да. Казал съм си, се на някой, не че приличаме,
а хората ни усещат душевно всеки като някой. Точно. Ние няма да му вземем песните, но и ние ще се открием в някой и ще се отпуснем, оттам на след нещо ще се открие и нас. Да, така. Но все от някъде ще подходи. В една тора ще се засадиме с този човек. Точно така. И това ми е прави страхотно впечатление, братле, тогава. Не знам, защо си го правил този анализ някога? Е, това ми е въпросът. Защо така си анализирал музиката, братле? Нямам никаква идея. Не знаеш, що си го правил. Наистина нямам никаква идея първо, защо съм отворил тази тема, откъде ми е хрумнало това нещо, въобще не го помня това. Често така, само помня твоята реакция, брат, защото бях такъв, е, бах ти, ти как се изкефи, Копале. Копале, да. Такъв, Копале, този човек наистина хареса Слави, брат. Много. Това е което аз помня, нали? Ти помниш някаква история, брат, аз помня, този човек наистина харесва Слави. И, Копале, аз едно нещо мога да кажа по темата и то е, че с времето, може би това е, рекламата ми помогна да го видя това, ама сигурно е рекламата, не знам, че хората обичат, не обичат като цяло да мислят. Не обичат изненади и не обичат да мислят. Какво значи да мислят? Означава да стигаш до някакви нови, до някакви нови пътеки. Разбираш ли? Хората, нали, само когато се пускат с ските, обичат да е навалял сняг и да няма отъпка на пътека. Само тогава. Да. Иначе като цяло искат да има пътека. И това е така нареченото, обичат да слагат нещата в чекмедже. Което на мен ми го обяснява най-добре. Опа, имам чекмедже, той ще ме трогне. Така е. Ей, тук си ти. Имам чекмедже, той ще ме ебе. Ей, тук съм аз. И всичко е точно. Музика се разрез. Но те времена вече отминаха. И дали имат чекмеджета за всички хора. Защо? Защото мозъка работи така. Така те предпазва от това да трябва да мислиш. И това е моят голям проблем, брат. Вау! Точно така. И върху това вече съм разсъждал много време. Това е моят генерален проблем, Копале, и това ще е транака, през който аз трябва да минавам. Това, че аз карам хората да мислят. И то, не го казвам това, не се бия в гърдите. Mm-hmm. Аз не казвам, аз съм този, който накара хората да мислят. Нали не казвам това, брат? Да. Има огромна разлика. Аз казвам, аз имам този проблем, брат. Карам хората да мислят. Не бих искал. Чест си казвам, не бих искал. Искам те да скажат, папи Ханс, точно като принц. Да, или да, нещо такова. Да, да. Си казват, ето го, това е освободения човек, модерен, който еди какво си, еди какво си. Ма, брат, нали, това е някаква сложна дефиниция. И хората не могат, когато не могат да те сложат в чекмедже, те просто постоянно ти ги караш да те вадят от едното и са такива, че сега ти ме накара да се разплача с твой и сега пусна смешно парче. Добре, сега си тук, да, сега си там. И в един момент, братле, е много нормално, човек си казва, аз съм ти бал майката. В смисъл, наистина, че какво правиш, разбираш? Да, разбирам. И ще мине много време, за да, нали, някакси хората да приемат, че не всичко трябва да бъде подредено. И всъщност нещата, които понякога са най-красиви, са нещата, които са непредвидими. И това мога да дам аналогия пък с твоята кариера, с вашата кариера. Вашия първи голям хит Replay, който аз съм се изкъртвал на него. Верно ли? И който мисля, че е страхотно парче, братле. Да, забавно парче, хубаво. И после големия контраст, наистина големия контраст дойде от Чужди усмивки, в който хората съзряха, че вие сте просто едни момчета, които искат да купонясват. Вие сте момчета с души, които обичат да купонясват. Но ви имахте тази аудитория, която вече ви познава. Нали, това съм аз, който аз не съм следял, не питай Google. Нали, попадал ми е и ме е кефи. Да. Обаче не съм го следял, аз не съм, нали, участвал в това. И аз като човек, който ви слава в чекмеджета, много лесно успях да разбера. Аха, добре, това са едни готини момчета, които имат дълбока душевност и които обичат да се забавляват. Аз разбирам това, няма проблем. Но за повечето хора, които не са от вашата фен аудитория, примерно това отнема време. Къде да те сложа? Кой си ти точно? Нали, това отнема време. Ето това, папи, са хората, които ти стават фенове. Ама като казвам фенове, хората, които те подкрепят и са привържени. Точно така. Знаеш ли защо? Защото те ги имат тия чекмеджета.
Точно така. Да разберат човек като мен. Той има шкаф за такива хора. Не, не, не. Знаеш ли защо? Защото той има чекмедже тото. И това, и го оставя това чекмедже така. Това е разликата, брат. Между фена и слушателя. Да. Че слушателя каза, ти ще ме разплакваш, ще ме ебеш, ще ме размиваш. Не, не, не. Фена има чекмедже за разплакващи и това е Миро, защото да. Харесва как Миро го кара да се чувства. Има за размиващи, има за еди какво си. Но има едно друго чекмедже, което е тото. Е, тото, аз го познавам. Да. Той е интересен, той е човек с много емоции, той е с много палитри, той е... Това не е човек, това е... Нали? Това е палитра. И... Но, да, но ти го каза пък добре. Това са нещата. Контраста. Какво кажа, има много примери, които не искам да дам, с хора, които са направили кариера от това да бъдат повърхностни. Никога да не са задълбавали по-дълбоко в себе си и да не са се разкривали и така нататък. Има много хора, които са правили кариера от това и са правили състояние от това нещо. И те нямат фенове. И те нямат любов. Докато имаш хит, таймъра постоянно на главата им. Да. Докато имаш хит, ти можеш, ти имаш правото да посещаваш клубове. Ти имаш правото да бъдеш слушан. Ти имаш правото да бъдеш готин. В момента, в който нямаш хит, единственото, което си мислиш е дали мога да изкарам хит. Да, така е. Но, тук ще кажа едно нещо, което много обича, братле. Ако ми дадеш тази възможност да разкажа нещо чуждо, то не е моя история. Това е Алан Уотс, един от великите мислители на, бих казал, нашето време, макар че малко преди нас. И той има една страхотна теория. Той като цяло има, като човек, който е философ и също време будист и също време 100 други неща, намира как да обясни по прагматичен начин неща, които са много духовни, да го кажем. Да. И той казва следното нещо, което ми е зверски любимо. Теорията му за сънищата. Казва, ако ти можеш да контролираш съня си, ако ти бъде дадена тая възможност, това е най-голямото богатство. Нали? Ти така ще го щетеш, защото нали, в този момент се обезсмислят парите, обезсмислят се тревогите ти, обезсмислят се щастията и нещастията от твоя живот, защото ти само лягаш и заспиваш и имаш безброй години, които можеш да изживееш в рамките на един сън. Защото така времето тече по-бързо в съня. И какво ще направиш ти, ако се случи това нещо? Автоматично ти ще изживееш всяко едно удоволствие, което си искал да изживееш през живота си. Ще наебеш всяка една пичка, която си искал да ебеш, ще похарчиш всички пари, които си нямал никога, да. ще направиш всичко, което ти хрумне, копале. И това колко време ще го правиш? Вероятно една нощ. На следващата нощ обаче ти ще си кажеш, да, го направи интересно. Сега ще направя същото. Обаче ще сложа едно нещо, което няма да знам какво е. Ще сложа едно нещо, което ще ме изненада. Да. Имам всичките пари, обаче това момиче не знам дали ме харесва. Това ще бъде зарибяващо, но ще минеш тази игра. Следващата вечер ще си кажеш, това беше забавно, обаче тая сложа още едно нещо. Защото аз в този сън имам парите, имам и момичето, обаче сега ще сложа едно нещо друго, което е примерно не съм сигурен за здравето си. Значи ще сложиш някакви неща, които да ти правят играта по-интересна. Защото всички сме играли игри и всички сме цъкали God Mode. И това не трябва дълго. Да. Нали, това не трябва дълго и не е толкова забавно, колко да минеш играта. И това, което той казва, което всъщност е същината на сентенцията, е, ако ти можеш да контролираш сънищата си, в един момент ще вкараш толкова много неизвестни в съня си, че ще се озовеш там, където си сега, в реалния си буден живот. Да. Което е гениално. Всички ние, всъщност, ако имахме възможността на всичко на света, бихме избрали да сме сега в нашия живот с всичките обрати, завои, неизвестни, притеснения, стресове, страхове и всички тия неща, брат. Което е най-красивото нещо. И в този смисъл, неизвестността е нещото, което всъщност хората търсят. Но трябва да им помогнеш. И това е моят проблем, брат. Аз давам на хората неизвестност. Те не знаят какво е това, къде да те сложа, какво да те направя. Разбираш ли? Да. Сега, един човек ли си, двама души ли си, петима ли си? Не знам. Обаче, помогни ми да разбера какво си.
Но аз нямам притеснение, брат. Защото аз знам за това нещо. То ще проработи за мен. То вече работи за мен, обаче то ще бъде дългосрочно смислено. Защото в един момент хората ще се запалят точно по това. Тоест, те вече са, но ще обикнат точно това, че те не знаят какво да очакват от тебе, обаче те знаят кой си. Аз ти го казвам. Ето това се случи преди малко. Когато всъщност осъзнах, че си двама. И наистина олеква. Олеква и си такъв. То това е якото. Точно това е. И това, което се опитваш да кажеш, се случи преди 10 минути. Тогава наистина осъзнаваш и се успокояваш и твоята душа. Да? И това нещо е станало при хората относно тебе и ще стане още по-натам. Просто аз знаеш какво съм си мислил, братле. Това е малко тъпо, но си го кажа. Когато някой човек дава много от себе си, но има чувството, че това, което трябва да се получи, не се получава точно така. Да. Аз по-скоро си го представям като, понеже аз мисля, съм го разказвал и преди, ще го кажа на тебе. Малко ми е като в ресторанта, баща ми е готвач. Да. И малко е като в ресторанта, врата. В смисъл, твоя талант просто е повече. То това е твоята поръчка. Това си ти. И готвачът почва да готви, брат. Ти влизаш в ресторанта, тук е наобратно. Първо вадиш парите, което си таланта, и готвачът почва да готви. Ами извадил си повече. И се готви по-бавно. И виждаш как идва някой с по-малко талант или с по-малко кариера, която ще има, с по-малко дажби. И той си получава своя сандвич. Да, точно. Седиш на масата, бате, празна масичка. Той идва, рупа, другите викат, то как яде? Гледай какъв хубав сандвич. Ти почваш да викаш, чакай малко. Аз чакам теле. Викай ми телето, той си изява сандвич, той си изява сандвича, това му е кариерата, обира си трохите, става си замина, идва другия, яде три сандвича, дюна си, стига на моя майката, аз почакам тук от 50 години. Някои хора като теб и мен, които сме чакали много време това да не се случи, просто имаме по-голяма поръчка, брат. Накрая като дойде готвача, е голяма маса. Ядеме много. Другите си хапват, стават си отидат. Аз ще го кажа откровен. Аз още ям. И според мен още ми се готви в кухнята. Защото това, което съм дал не като талант, по-скоро като желание да ям. Категорично, да. Готвача още ми го готви. Точно. И видях през годините, тия 10 години, ние успяхме последните копале на 7-та година. Не си дошъл за трохите. Точно така. И не съм дошъл за сандвич. А видях много хора, които ядоха сандвичи. Умрях от глад и умрях от яд, че те ядоха, а аз не. Точно си, това е. Но има хора, които идват като мен и теб с много талант, да, но с малко търпение. Да. И на тях им се готви, виждат как другите ядат. И другите лоши качества в тях унищожават кариерите им. Точно. Например, яростта, завистта. Точно. И те заради това стават от масата и не успяват да видят какво готви готвача за тях. Точно така, брат. Стават и излизат, братле, докато някой си яде шибания сандвич, а за него има много. Но той не е готов да даде от душата си това търпение, да изчака да дойде телето, зайка, огромните гозби. Копале, на просто е завистлив хора, и не може. Тук, където сме в момента, да, им се е случило да си пиват, да нямат търпение да се приберат вкъщи да се наядат и някой да извади чипс или фъстъци. Да, и ти си кажеш, аз малко ще таковам. Край. Гъга. Да. Това. Гъга. Да. Много си прав. Много си прав за това нещо, мен. Само ще питам. Вярваш ли го 100% това нещо? Че хората, които вкарват таланта и вкарват усилието и вкарват и успят да си дочакат чакането, наистина ще ядат. Да. Да. Това е супер, мен. Това е най-важното. Мисля го много, защото... Това е най-важното, брат. И това според мен е важно да се казва. Виж. Аз съм казвал, че аз и Лъчо сме двамата в тази държава. Няма по-добър пример за двама неталантливи успешни хора. Ние сме най-неталантливите успешни хора, брат. Само защото имаме мега желанието. И страстта, и всичко. Просто сме прекрасен пример за неталантливи успешни хора. И даже смятам, че в нашата държава все повече успяват такива. И в света, в нашия свят успяват все повече неталантливи успешни хора. И хората ги гледат и казват, ама талантливите, ние сме го говорили много пъти в това предаване, има едно изречение. Има провален талант, нали, неуспешен талант, но няма
неуспешен бачкатор. Да. Не съществува такава фраза, брат. Такова словосъчетание няма. Той беше много работлив и умря от глад. Няма такова. Да, да, но има много, той беше много талантлив и умря от глад. Да, да, така че да си остава таланта в страни, защото от талант се умира от глад. Но от работа никой не е умрял от глад. И, така е, ама, но ще, и аз имам, че сме прекрасен пример за това. Но ще те помоля и все пак да не си скромен, когато си лафим. Защото аз... Честен съм, бе, брат. Не, не, не. Не си честен. Наистина. Не, бе, чести го кажа. Не си честен. Много добре знаеш какво можеш и какво имаш. Таланта не е... Копале, така ще го кажа. Има много певци. Всички го знаем. Нали, има много певци. Колко от тях са успешни артисти, брат? Какъв е процента, пичове? Да. В смисъл, има толкова много хора, които бих пратил директно на някой лайнер, братле. Нали? Завинаги. За тебе три скъмшика. Точно. Които продължават да се опитват да ми втълпяват своята посредственост, брат, с някакви песни, които би трябвало да звучат като Ариана Гранде преди 3 години. Разбираш ли? Да, да. Толкова много са тия певци. И в крайна сметка, какво кажа, артистизма, нали, това да си артист, нужно е само едно нещо и това е характер, мен. Да, и това е талант, който е отвъд всички други таланти. Но отвъд това, ти имаш един друг талант. И двамата случаи имате друг талант, който е, вие двамата сте поети. Вие двамата не сте... Нали, ти да кажеш не можеш... нещо. Ти глупости, бе! Не би го казал, ако не го казах отговорно, брат. Добре, аз ще ти цитирам моя поезия. Чупа бариери. Хапа пит були териери. Водка и бъде. Айде, не дей, наистина. Отново си скромен. Не дей да бъдеш скромен с мен, защото аз няма да бъда скромен, брат. Ти знаеш ли какво каза? Аз знам перфектно какво казах, брат. И никога не го казвам, ако не го мисля, копале. Значи, когато... Аз съм първият човек, така ще ти го кажа, който ще те набучи на шиш, разбираш ли? В секундата, в която и копале, това не е защото мразя. Това е защото мразя зле свършената работа, брат. Това е защото мразя липсата на духовитост, която се преструва на духовитост, брат. Разбираш, това ме побърква, брат. Разбираш, имитацията на талант ме побърква, братле. Разбираш? И когато аз чух чужди усмивки, аз бях такъв... Всички да замълчат. Това е парчето. Това е парчето. И бях с Дара. Спомням си как минавах покрай старата ми боксова зала и разправях някакви истории за откачения ми стар такъв треньор. И копале, и казах, ти чули новото парче на Тото? Защото това беше интересен начин, по който тръгна. То тръгна леко и изведнъж гръмна жестоко много парчето ти. Да. В началото беше такова... като недооценен диамант и в един момент всички бях такива, ама е диамант. И гръмна, брат. Да. И гръмна. Изведнъж го разбраха. В началото не го разбраха. Изведнъж го разбраха. Което беше минало, мисля, изведнъж 5 дена по-късно или седмица по-късно. Тук не говорим за... И аз казах, ти чувал ли си това парче? Тя вика, не съм го чувал. И го пуснах. И бях такъв, слушай текста, слушай музика, слушай всичко. Тя ще така, еми яко е. Аз казах, яд ме, че не разбираш колко е яко. Разбираш? Никога. И в един момент тя разбра, разбира се. Да. Нали, той е стрес най-малкото, който аз оказвам. Аз оказвам на всяка жена, с която съм бил копал. Е такова excruciating болка и причинявам, за да... Копа, дай ми една цигара от твоите. Дай пуша една от тия цигари. Протле. Купале, извън това... предаването. Да. Аз и ти ни трябва да виждаме, тук си седаме и си лафиме, това е бати богатството, купале, тия разговори. Голямо удоволствие, оставя мен. Голямо удоволствие, наистина. Но ще се върнем все пак към предното нещо. Би ми дал си запал, което е, че... Да, извинявай, аз съм тук... Благодари. Тази запалка я откраднах от те. Дупче билети. Но да, смисъл, няма как това да се случи, братле. Смисъл... Няма как нещо така да ме докосне и да ме жегне, копале, ако зад него как се казва, чувството не е достатъчно. Това, че си почувствал нещо, брат, не е достатъчно. И това е към всички хора, и предния път го казах, много хора се опитват да пишат и си мислят, че понеже са пили чаша вино и сега са писатели. Не, брат. Ти си една зарязана путка,
която имала гадже, т.е. не имала гадже, някой е наебал, и след това е решила, че изпитва страхотна палитра от емоции и трябва да ни ги сподели, които са аз съм сама, а ти къде си и не знам си какво. Това не е поезия. Маглата, никога, да. Да, никога нощта, маглата, да, чаша вино, търсите в дим. И, нали, това, никога това няма да бъде поезия. Чувството не е достатъчно. Трябва поета да вземе чувството и да, и да го превърне в нещо по-високо, в нещо необикновено, което се случва чрез, чрез една много специална мая, от която трябва да си направен, братле, да можеш да, да вземеш емоцията и да я превърнеш в, в думи, които да режат. Разбираш ли? Защото, защото ако аз ти кажа, брат, много съм тъжен, това няма да те пореже, брат. Но да, когато кажеш, нали, всички неща, които ти си казал, брате, аз даже не мога да... Виж, в момента аз съм много зле с примерите, брате, наистина. Не, не, но, е, брате. Но наистина, когато кажеш която и да е от фразите от твоето парче, човек е такъв... That cuts deep. Разбираш ли? И това е поезия. Това е дефиницията на поезия. Наистина. Така че ето... не дей да бъдеш скромен, аз няма да бъда скромен. Ще добре, си кажа добре всичко, което ми е зле и всичко, което ми е върха. Ето, братле, ето за тия разсъждения говоря. Ето за тия разговори. Ето така бяхме на рекламата, когато снимахме за Пепси рекламата. Ето така, други ден се срещаме, копа му кай и той ще кажа, аз ли го казах това? Топа чекава, братава, му го имам на запис. Това да го имам. Защото точно за тия разсъждения исках да кажа преди малко, като говорих за примерите, които ми даде за аналогията на изпълнителите от преди години. Той това няма го помни. Както не запомни кога трябва да бъде първия лайф, тук на първото снимане, той просто няма да запомни какво е казал днес, а толкова много неща, братле. Между другото, исках да си поговорим много за... Направо ще го пусна. Едва ли вече има хора, които не знаят за това нещо, за твоя албум, братко. И преди да си изкажеш ти, искам да споделя своето мнение. Добре. За какво очаквам и да изгледаме само началото. Роден си диамант, но света ще се постарае да те направи обикновен въглен. От малки ни казват, не прави това, не ходи там, не говори с този, изяж това, изпи това. Но послушните деца стават послушни хора. Преди да се усетим, започваме да правим всичко, за да бъдем приети. Кимаме, усмихваме се, обличаме се според нормите. Следваме трендове, а не вкуса си. Слушаме хитове, а не музика. Търсим одобрението на хора, които не одобряваме. Влияем се от мнението на хора, които не познаваме. И преди да се усетим, ходим на работа, която мразим и се прибираме при някой, когото не обичаме. Света полудя, но ние му помогнахме. Заради лайкове, гледания, одобрение, просто за да бъдем харесани. Но дай да питам нещо. Ако успееш да се харесаш на всички, дали ти самия ще се харесаш накрая? Аз не бих и няма. Отказвам да позирам, за да се харесам. Защото когато позираш, прозираш. Кричи ти, копале. Искаш да си свободен? Просто спри да бъдеш толкова предвидим. Пускам го много по-навътре в нашия разговор, защото виждаш и как всичко, което каза тук за минутка и 30 секунди, минахме през него. Това наше само какво значи? Че истина. Моята истина. Ако го бях пуснал в началото, един нормален български артист би се хванал за това като хук. Точно. И би държал тази персона до края. Точно. И честно ще кажа, исках да те пробвам. Исках да говорим всичките ти неща, да видя дали е така, да ти пусна това и да се разкриеш сам себе си, дали позираш и прозираш. Шибания тест имаш 6 на него. Кам ти го честно. Всичко това нещо ние го проходихме, братле. Проходихме всичките емоции, дали накрая ще се харесаш. Да. Що е то чакането? Да. Талант, музиката, началото. Дали би се дал, дали не. И знаеш ли кое? Тук за мен е кое е пънча. Остави речета. Падането на гласа, деливарито на личи ти, копеле. То! В този момент, братле, пуш! Е там ти е силния куршум преди да гръмнеш. Сиреч,
ти усещаш куршума преди да го гръмнеш на края, Любо. Е, там е куршума. А другото е просто визуализация на личи ти копеле. Гениално е. Предполагам, че не е мислено по този начин, но гениално е станало, защото просто така се е случило. И сега трябва да си говорим много за това, брат. Много трябва да си говорим, защото аз смятам, че от 20 години, от 2000-та година, няма абсолютно никакъв повод да се пускат албуми. Има повод, но то е 0%. Така е. Това е его, това е пишка, това е... Между другото, всеки един албум, аз знаеш как го чувствам? Не като хората да ти кажат браво, защото хората знаят, че вече дори не са важни албумите, но това изпълнителът иска да направи едно изключително егоистично нещо и то се изразява така. Точно. Той иска сам себе си да потупа. Точно, копеле. И затова всеки път, когато някой каже, пускам албум, и аз го гледам и съм такъв, а копеле, искаш да се потупаш сам? Браво на мен, аз съм толкова добро рапе. Каква хубава албумче направих. Ти кажеш, пусна албум, излиза това, 1.12, друг тизър, и аз съм такъв, мадафака, 2021 година, тоя пич преоткри създаването на албумите. Ако има повод и начин да се правят албуми, то е това. 12 песни, 12 клипа. Ние между другото тук те шегуваме, викаме 12 песни, 13 клипа. Е, заради това. Това в началото. 12 песни, 13 клипа. Само това е повода да пуснеш албум. Да разкажеш филм в песни, да го събереш, ако ще в едно DVD, един Blu-ray, викаха на времето, в един Blu-ray, да го пуснеш и да са албум, клип, песен, клип, песен, история, да са навързани, да са като сериал. Вика си, това е новия начин за правене на албуми, motherfucker, 2021 година. Време беше някой да преоткрие създаването на албуми и съм много горд, че това си ти, братле. Че не е Lady Gaga, която можем да кажем, че го направи с онова, но това си е абсолютен филм мелоди. Това е другия начин за правене на албуми. Слушай, какво ти казвам? От днес нататък, след това нещо, всеки, който иска да направи албум по най-правилния начин, не да се тупа по рамото и да си забелва пишката и да вика, колко съм добър, главичката ми е червена. Често ти казвам, всеки, който иска да го направи правилно, ще го прави така и това ще е папи начина. Това е правилният начин. Аз ти казвам, аз ако искам да направя албум, скандал, ако трябва да правят албум, от днес нататък скандал ще направят това. Няма да направят албум, да се потупат по рамото. Компилация, най-доброто от днес. Вече или се прави албум така, или не се прави. За мен е това. Поздравление, още не е излезнал целия, даже нищо не е излезнал от него, но ти казвам, това е новия начин, ти го направи, поне за мене, вече това е мерилото, и ако един ден ние го направим, ти ще си нашето мерило. Искрено ти го казвам, братле. Само ти стисна ръката за това, брато. И си го признавам най-откровен. Ами, аз ти стискам ръката първо заради това, защото е по някаква странна причина за повечето хора, сред които няма нито един от тези в тази стая, но по някаква причина за повечето хора е много трудно да кажеш на някой, че го е направил правилно, че го е измислил правилно, че според тебе той е измислил нещо. Така. Особено в нашите среди обичаме да мислим, че че ние сме измислили водата, някой друг е затоплил, нали? Някакси... Ей, това нещо. И много съм ти благодарен за това нещо, мен. Много е дълга темата. Разбираш, много е дълга темата наистина, но истината е, че аз си задавах, имах много време да мисля по време на COVID, тъпотиите и така нататък. И си задавах въпроса, добре, ако имам много песни, нали, окей, имам много песни, наистина, брат. Ти си много, ми казвал преди в личен разговор. Много, брат. Такова, копале, хората никога според мен няма да разберат, или надявам се да разберат всъщност, каква страст изпитвам към музиката и към писането на текстове и въобще към това как двете неща танцуват заедно. Не могат да си представят за това нещо. Пича, с който правим музика заедно, фактически, Витали. Той ми е половинката от гледна точка на правене на музика. Буквално, в смисъл, аз хвърлям някаква идея,
той идва и я доразвива, аз я доразвивам, той я доразвива, нали, така работим. И той, това, което ми е казал е, братле, мене само едно нещо ме дразни, че никой не знае колко много гориш за това нещо, което правиш. В смисъл, никой не знае колко рил си в това нещо, което правиш. И откъде идва твоята цялостна позиция, която е fuck off, ти не си истински. Защото това е моята позиция, брат, генерално. Да. Аз генерално, ако ме питаш за което и да е, аз ще кажа, брат, брат, кур за това, това разваля вкуса. Разбираш? Кур за това, това е някаква простотия. В смисъл, кур за това ти не си истински, кур за това ти хейтиш, кур за това ти еди какво си. Аз съм фен на всяко нещо, което е откровено, но не е направено само с откровеност или само с чувство, но и с умения, разбираш? Това е, аз автоматично ти ставам фен дори да не ме кефи парчето. Да. Нали, до сега си говорихме за парче, което ме кефи, нали, за чужди усмивки, съжалявам, че те връщам към това, защото ти си направил, вие сте направили не знам колко парчета след това, които доказват, че чужди усмивки не е случайност. Нали? Така че няма какво, но това беше темата, за която се хванахме. Но той ми каза точно това. Много ме яд, че хората не знаят. Те си мислят, че ти просто, братле, си някакъв човек, дето измисля някакви идеи, нещо се опитва да прави някаква кариера, нещо там прави, нали? Прави се неинтересен, може би се кефи на путките покрай цялото това нещо, може би не еди какво си, нали, което не го отричам, но никога това не е била мотивацията. Никой няма разбере колко много гориш за това. И аз си казах, окей, мен, нали, сега наистина ще направя един проект, в който тотално горя за него. Но това не е достатъчно, си казах. Чувството не е достатъчно, мен. Трябва да накарам другите хора да разберат моята идея. И да. Те няма да я разберат от това. Те не се разбрали според мен от това. Но когато стигнем до 12-ти епизод, те ще разберат, брат. Това е красотата, брат. Те ще знаят. И искам, не мога да ти опиша, чувството, което изпитвам в себе си, е първото, което е, това е едно от малкото неща, които могат да ме направят наистина скромен. Защо толкова борая с думата скромен, братле? Защото за мен скромността наистина е жестока простотия. Скромността е липса на откровеност. Разбираш ли, защо аз пред тебе да ти кажа, ох, братле, не знам, аз ги пиша ни стихчета, аз тако, нали, защо да го правя това нещо? Правя да го, братле. Не съм Лили Иванова, че да ти правя фасони, нали? Мали. Смисъл, не сме тия от голямото добро утро, които да, ох, ма то хола, нали, такова, просто сложих първите дрипи, които видях. Не, брат, подбрах ги дрехите. Разбираш ли, смисъл? Да. Няма да се преструвам, че не знам какво е хубаво в около мен, разбираш ли? Но няма. Но защо ти ще ми позволиш да бъда нескромен? Защото никога няма ти кажа или няма си премълча за нещата, които не са хубави в мен. Ще ги кажа на секундата. И в крайна сметка, истината е следната. Изпитвам две неща. Едното е жестокото, раздиращо, вътрешно, братле, като някаква язва, разбираш ли, нетърпение към това да излезе следващия, последващия, да. По-последващия, да видите наистина какво е пътешествие това нещо, което съм замислил. Между другото, аз точно така съм се подготвил, братле. Точно така съм се подготвил. Че ще гледам сериала на папи. Ти си просветена публика. Надявам се... да има много хора, които да мислят като тебе. Е, може ли да кажа нещо по повода? Да. Ти в момента обработваш някои от парчетата в студио Бъстър, където знаеш, че нашия пъп е там, всичко е там. Ние сме Бъстър. И тон режисьор, Бате Пешо, той не каза тон режисьор, той една друга дума използваше. Човека с фазите. Той каза, фазомера. Понеже, нали, си наясно, че всички записват или обработват, вече се случва в този шоу бизнес български. Всеки е в Бъстър, минава през студио Бъстър. Ако иска да му е добро качеството. Да, сиреч, автоматично това означава, че аз знам всичко, какво ще излиза напред. Не като песен, но като знам какво се случва. Да. Сиреч, шоу бизнес едва ли не се върти около тая нашата мая. И разбира се, Копале, аз проявих безумно любопитство, след като видях това. И тия 1 от 12. Просто бях такъв, Копале, това ще клипира всичко. И викам, това е
Това е мега риск, който аз свалям безумно много шапка на това, защото аз бих го направил. Бих клипирал всеки клип, всеки една песен. И викам, боже, някой се е решил, трябва да питам Пешо. Какво се случва? Тук, тук се крие нещо отдолу, разбираш ли? И викам, Пепи, то албум. Естествено, албумите са, няма да се лъжим, албумите са слаби, брат. На всички български изпълнители албумите са слаби. Да. А, уважавам всички мои колеги рапери, слушам ги, обаче имат две песни и другото е пълнеш. То, ако ще покрай, правиш толкова пълнеш, покрай хитовете вкарах това, което направих през останалото време. И аз викам на Пепи, викам, братле, става ли? Защото за мен един албум, ако е много добър, той просто става. Такова ни е нивото в България. Той е такъв ни е тертипа на правене на албуми. Да. Трябва да има две, за да става, това е пускай. Точно. И моят въпрос не е хубав ли е? Да. Не е, братле, як ли е? Естествено, въпросът ми е става ли? Викам, братле, става ли? Пеп има същото отношение към албумите, не забравяй, той прави на много, даже почти на всички в момента албумите. Да. Неговото отношение към албумите е също. Най-добрият в момента албум на Миро, Мироглед, да. Е от Пешо. И пак е, според мен е в нивото става. И питам Пепи става ли, при което Пепи не ми отговаря със става, а ми казва няма слаба песен. На Пепи представата за хит, можете той прави всичките. Той, в смисъл, хитовете минават през него и той разбира кога е направил хит и кога е работил по хит и то после го вижда, че е работил по хит. Той знае кога нещо е хит. Пепи да каже, че вътре няма слаба песен, моля, what the fuck, ще ти го признае. Изплаших се малко. Да. Бях такъв, не, брат. Бях такъв, братле, той до сега няма слабо. Ако ми кажеш, че от 1 до 12 няма слабо, и викам, Пепи, сигурен си, той ка, брат, няма слабо. Най-откровено ти го казвам, заявявам ти, вътре няма слаба песен. Аз сигурно ще отида до студиото да го чувам преди да излезе, брат. Сериозно обаче. Не се баваш с мен. Не бе, братле, Дули, Мати, ние сме заедно. Ето, виж, Мати, какво ти кажа? Братле, ние сме ден и нощ с Пепи заедно, защото сме на участие, насякъде сме заедно. Копа, Пепи каза, че вътре няма слаба песен. Братле, не знам какво си подготвил, но ти казвам, че тук ще бъде от днес нататък. Има два варианта. Или българските спомните изпират да правят албуми, или ще ги правят така, защото нивото вече е това. А и ако наш колега не посмее да направи това, ще е твърда заявка, че не има ташаци. В смисъл, не знам дали се изразявам правилно. Разбрахте. Защото аз съм такъв. Аз смятам, че ако ще го правиш, ще го правиш така, че да си личат ташаците и че ще гониш някой. А не да го направим, за да участваме. Ако някой не го направи така, просто се прави на интересен, тупа са това и знае, че самият той признава, аз нямам ташаци, но ще направя това. Нямам търпение, надявам се, че и хората Копеле нямат търпение. Това, което каза в началото на тази тема, че но той казва, че много иска хората някакси да разберат как гориш за това, братле. Като започнахме да правим това нещо, подкаста, знаеш ли толкова започнах, братле? Защото си казах, а тук много неща искам да кажа. Нито една телевизия не ми дава време. Да. Отивам, сядам в преди обед, как си, добре съм, кажи за новия клип, кой го снима, кой го снима. А студено ли беше във ваната на клипа, what the fuck? Пичове, не говорете с мене за шибаната песен и за клипа. Говорете с мене като личност, за да могат хората се запават по мен и да кажат, това е много готин, бе. Я да му чуя песента. И като ми чуя песента, обаче е разбрал, що за човек съм, тогава ще разбере защо съм изпял това. Точно това е. А не да търси себе си толкова в песента. Разбери мен, за да разбереш защо съм го изпял. Телевизиите имат изключително стар начин. Некъв супер архаичен. И не дават възможност на изпълнител, госта, било той козметик, да каже защо е това, което е. И като си казах, ще направя подкаст, предаване, в което да идват тия хора. И българския фен, зрител, да разбере, че той нищо не е знаел доса за българските изпълнители, артисти, писатели, кинодейци и секви. Той нищо не е знаел, защото не му било позволено да знае. Да. Сега аз през моята платформа ще позволя на хората да опознат тия хора. И смятам и вярвам силно, че когато някой дойде, не искам да кажам при мене, и в другите подкасти, и има време, както аз и ти, да разкаже, той си тръгва от тук с хората си правят чекмедже за него, брат. Установяват, що забира си. Точно. Това се случи при мен и лъч, когато направихме Не питай Google, питай скандал. Дори и ти самия си знае, че ние сме
весели типове. Точно така. Направо си си формата за нас. Естествено. Ето от това страдат много български изпълнители. Хората знаят, че на техните клипове е студено, роклята им е от Еди къде си. Точно и тази така. Песен клипа е снимал Стефан Будабас, примерно. Точно така. Това не е достатъчно да имате кариера. Това не е достатъчно да имате фенове. Затова ние ще направим Инстаграм. Но хората правят Инстаграм. В Инстаграм аз си гледам газа. Газа не е достатъчен. Ще прозвучи нескромно, както кажеш ти. Газа не е достатъчен за Арена Армеец. Точно така. Да направиш концерт в Арена Армеец. Точно така. Е като, е като бременността, брате. Накрая всички ти кажат честито, но никой не пита колко са те ебали преди това. Ето това е да направиш концерт там. Да, да. Не да си покажеш газа в Инстаграм. Да си го знаят. Няма си напълно. Ако иска да правя това, което правим ние, няма да стане, ако жалиш. Точно. Едно от 12, тук не е жалене. Хубавото е, че не жалиш и фена ти. Брато, ти тук идваш и му кажеш, брато, айде да си поговорим. Това е първата глава, която ще ти дам. Свалям ти шапка за тази смелост. За мен това е равно на, на Арена Врат. И след това мога да отидеш в арената. Много ти боря за което, братле, защото... Как да ти кажа, за мен това би могло да не значи нищо. Откровено ти го казвам. Ако някой дойде, случайен човек, и ми каже, братле, това, което ти правиш е невероятно и е велико, аз ще си кажа, много ти благодаря. Това е което ще кажа. И в главата си, ще... знаеш ли каква е разликата? Ще си тръгна след това и ще продължа да мисля, копале, май се усрах, че направих монолога толкова дълг. Май се усрах, че направих толкова клип толкова дълг. Демо, майко му е бак гледанията. Фак, фак, фак. Да. Виж, мисля, това ще отстане в главата ми. Да. Моите демони ще останат в главата ми. Така. Докато сега в момента, и когато го казваш ти, и когато съм в тая среда и сред тия хора, даваш ми смисъл, мен. Наистина, да. Вие всички, които сте тук в това нещо, които сте забъркани, казвам ви го най-отговорно, защото съм бил човека, който е отговарял за това да, да правим бъдещето за някакви брандове. Нали? И моята задача е била да правим бъдещето. Нали? За Горка Ретро, примерно, да, е творение цялата бира на старата ми агенция. Всичко с, нали, всичките тия неща, дето хората полудяха по това. Да, нали? Тоест, ние се занимавахме с това да правим това, по което хората ще полудеят. И аз ви го казвам най-отговорно, че няма формула наистина. Обаче, ако има формула, формулата е това, което правите в момента. Буквално, вие не знаете колко сте бъдещето. И аз, буквално, наистина съвсем отговорно ви го казвам това нещо, още предния път като бях тук, а сега още повече ми се потвърди нещо, аз съм просто един симпатяга на Титаник, който маха с ръката си на вас в другата лодка, която отива на спасение и ви казва, пичове, има ли място за още един? Буквално това ви казвам. Аз искам да бъда част от това, което вие правите. Аз се идентифицирам с вас. Не се идентифицирам с... Какво кажа? Не се идентифицирам с Михайла Филева, брат. Не се идентифицирам с Гери Никол. Не се идентифицирам с Криско, нито с Азис, въпреки че живота ни е срещнал. Аз се идентифицирам с хора като вас, които първо усещат дълбоко в себе си, и това е чувство, копале, дълбоко в себе си, че света не е, или нашия свят не е нареден правилно. И искат да го пренаредят. Аз искам да участвам в тая дженга, брат. Искам да бъда част от тая игра на Лего, в която и буквално цял живот съм бил така. Стоя и се услушвам, кои като мене, аз ли съм единствения, който забелязва колко си е бал майката всичко, братле. Колко е зле всичко. Еми, можеш ли да оправиш всичко? Е следващия въпрос. Брат, аз не помня кога трябва да отида до еди къде си. Разбираш ли, съм копален, тотално не мога да оправя всичко. Но какво мога да оправя? Ей, това мога да го оправя. И кой друг виждам, че го прави това нещо? Буквално само вие. Само и единствено вие. Наистина.
И за мен това значи адски много, брат, защото, как ти кажа, не може човек, който не е променял света, да ми каже, че променям света. Твоето мнение не значи нищо. Автоматично. Благодаря ти, аз се храня, благодаря на всички хора, които мислят така за мен, но трябва да бъда честен с тях. Вие можете да ми се кефите, да ме подкрепяте, да ми се възхищавате, да ме обичате, можем и да бъдем приятели. Това също е възможно. Няма никакъв проблем за това. Аз съм приятел с всеки човек, който е добър. Обаче не може човек, който не се е опитвал да пренареди света, да ми казва, че аз го правя. Защото той не знае, брат. Той не знае какво е наистина това чувството да го имаш в себе си, да гориш и след това действието, да го направиш и да си сложиш газа. Защото, както ти каза, всеки може да си покаже газа, но не всеки може да си сложи газа, братле. Не всеки може много лесно да го покажеш. Аре сега, сложи го на арена армейци да ме наебат всички. Да. Направи го това и тогава вече ми обясняй на мене, че аз мога да правя това и онова. Разбираш ли? Така че аз винаги тихо съм се възхищавал на това, което правите. Тихо съм се възхищавал на смелостта си, на смелостта ви и се обвинявам само за едно нещо, че е било тихо. Разбираш ли? Смисъл, защо не съм ти го казал по-рано? Защо не съм ви го казал по-рано? Преден път, като се видяхме, аз им казах на пичовете, на Дули и Мати. Пичове, вие в момента сте буквално такъв мед за моите уши, че не е истина. Защото виждал съм реакции, правили съм реакции. Нали, това е виждано и е правено. Но вие сте първите, които превръщат реакциите в критика. А критиката, аз имам много специално място за нея в сърцето си. Баща ми беше единствения критик. Единствения. Когато работата на всички останали беше: а, той е пуснал книга. О, добре, чакай да му излижа газа сега. Добре, какво да напиша? Това. Той какво иска да чуе? Това. О, добре, добре. Баща ми беше човек, който пишеше в най-големите литературни вестници, които са миниатюрни за нас. Нали, това, хора, за литературата е толкова малко нещо в България, за жалост. Нали, но хората от литературата са горяли за това и за тях това е било всичко. Той пише в тези вестници, примерно, това нещо не става за нищо. Това е буквално обида за всичко, което е писано. И другото, което е, същите неща са казани тука, тука, тука и тука. Значи, по същия начин, може би това съм го наследил или може би съм го откраднал. Обаче, по същия начин, мен не ме интересува мнението на хора, които не могат да си сложат газа. Не ме интересува мнението на хора, които не могат, които нямат желанието да променят нещо. Разбираш ли? Аз се нуждая от страшно много хора, за да направя тая промяна мен. Ние всички се нуждаем. Да. Ние всеки ден всъщност правим евола на нашите слушатели, зрители и на всички хора, които всъщност ни помагат да правим тая промяна. Те са просто са безценни, те са горивото. Но не мога да се трогна от горивото толкова колкото друг двигател. Да. И когато аз виждам във вас друг двигател, аз си казвам: копале, значи има смисъл да му еба майката. Значи не съм сам, не съм сам, не съм единствен, ето виждам, че всичко се бавам, не съм единствен, ето виждам, че трябва откровеност, че трябва иновация, че трябва да се бутат бариери, да се чупят бариери, нали? Да се правят нещата, нали, по някакъв нов, по-добър начин. Много дълго го казах това нещо, обаче исках да те напоя с възхищението си. Исках наистина да те напоя и да... Не само тебе, всички. И исках да ви напоя наистина и да разберете колко значимо е това, което правите и всичко, което правите всъщност и колко мен ме докосва и колко аз съм този човек, дето маха и ви каза: пичове, аз искам да съм част от вас. Ако вие в някакъв момент сте си мислили: тоя пич прави някакви неща, дето е ха, вау, това за мен е... Значи всичко, разбираш ли, защото смисъл... Аз също време съм стоял там и съм си казал: вау, тия пичове правят еха, тия пичове наистина си слагат газа, тия пичове наистина вървят срещу течението, дето в България наистина е говна. Така че мен... Аз ще си тръгна, какво ти си говорим след това. Ето тук аз си тегля своя разделител и си казвам, примерно това е от нещата, които ще запомня. Нали? Брат. Което мога получа. Пичове, ето, ще ви го кажа. Ами абонирайте се. Нали ви го казах в началото, че ще след много време.
след много време. Надявам се, сте си изкарали хубаво. Днес на гости ми беше Дървото и космоса. Супер палавия. Той, мой, твой. Друг. 12. Беше човека, който разказа как се наложило да загуби баща си, да отиде да бъде Криско. Пълен от до, от петите до главата с душа. И Витали, сега ще разберат как гори, братле. Виждате, той още си чака да дойде сервитьора, да му сервира, каквото има да дояжда. Чака си своя успех, въпреки че има огромен. Бил навсякъде, писал всичко, правил всичко, постигал успех и иска още гладен. Но не и Ицо Хазарта. А човека, който ще продължи много след него, вероятно и много след мен, човека, който и на вас ще ви спира въздуха и ще ви дава да дишате. Човека, за който трябва да си направите не шкафче, а шивана гардеробиерна. Огромна стая, за да слагате всичко, което ви дава. Спрете да го съдите и така както нас, просто му се насладете. Изконсумирайте го, защото е удоволствие да консумирате Папи Ханс. Не е вафла. Много по-добро е. На гости ми беше Константин Трендафилов. Папи Ханс! Братле, много яко. Братле, изкарах си супер. Жестоко. Жестоко ме.